Добро утро! Денят започва с мен, Христина Христова. Велики четвъртък е най-важният ден от Страстната седмица. А според традицията, великденските яйца се бодисват рано сутринта. Ще спазим традициите в нашето предаване, но за това по-късно, сега някои от акцентите ни днес. Има ли пари държавата, нужна ли актуализация на бюджета? Това и още важни теми ще обсъждаме с председателя на бюджетната комисия в Народното събрание, Георги Ганев. България разследва руска намеса в серия взривове в складове за боеприпаси. Заместник министъра на външните работи Георги Рогиев с коментар в нашето студио за отношенията по оста София-Москва. Министъра на околната среда и водите в оставка Емил Димитров също ще ни гостува. Ще говорим за нарушенията и санкциите в ТЕЦ Брикел, както и за наказателните процедури от Европейския съюз. Какво се случва в БФС? Защо Борислав Михайлов оттегли оставката си? Коментар на вице-президента на футболната ни централа Танас Фурнаджиев. Ще го питаме и дали и той е сред хората, които са подкрепили Михайлов в това негово решение, както каза той вчера на пресконференцията. И още теми и истории тук в нашото студио, разказани от нашите репортери. Очаквайте, но и бъдете активни на нашата фейсбук страница. Днес ви питаме нещо, което е много важно и ще обсъждаме и малко по-късно в предаването, свързано с това и с финансите ни, и с семейният ни бюджет. Погледнете, Маргарита Иванова ви чака там, за да обобщи вашите коментари и въпроси. А сега пък Румен Йовчев ще ни каже какви са новините днес. Добро утро, Хриси, добро утро и на нашите зрители. Следим, разбира се, политическия живот в страната. Парламентът ще обсъди днес правилата за изборите на извънредно заседание. Отнес са засилени мерки за сигурността по пътищата в страната. С оглед на наближаващите празници се очаква голям пътникопоток, така че се следи за спазване на противоепидемичните мерки, за това как шофират, разбира се, дали се употребява алкохол и други такива подробности. Знаеш обикновено какво се случва по празници. Здравната тема. Днес отново се запазва тенденцията, т.е. за изминалите 24 часа отново имаме повече излекувани, отколкото новозаразени, но поне на мен ми прави впечатление, че отново имаме висока смъртност, 96 човека са починали. Голям брой вакцинирани, близо 25 000. Подробностите след малко в новините. А какво е спорта, Иво? Ами ти анонсира голямата новина за връщането на бял кон на Борислав Михайлов, начало на Българския футболен съюз. Вече е ясно какво се е пожелал бившият и легендарен вратар на националния отбор на България за новата година. Пожелал си да се завърне в БФС, ето че го направи. Той така обясни защо го прави и каква е причината да се завърне 18 месеца след като подаде оставка начало на БФС, която до вчера не бе приета и в крайна сметка бе оттеглена. Ще погледнем и към Шампионската лига, където неминуемо приковаващ вниманието матч се изигра в вчерашния ден. Този между ПСЖ и Манчестър Сити. И в кръга на шегата той беше наричан от феновете Ел Кешико заради парите, които имат двата клуба. Но Манчестър Сити успя да спечели с пълен обрат в двубоя на Парк де Пренс. И още спорт в минутите след 6.30, а около 6.30 и с погледа Терзийска ще погледнем и малко по-подробно за това какви температури ни очакват по празниците и днес. Сега с аванс тази информация. Здравей, поглед. Добро утро. Днес предимно слънчево и топло време с максимални температури между 20 и 25 градуса, на места дори и по-високи, но ще има и превалявания както и днес, така и в близките дни. Подробностите веднага след новините. Така започва деня днес. Останете с нас до 9. Първи сме. Четвъртък сутрин в денят започва Очаквайте. След оповестените от прокуратурата съмнения за участие на руски граждани в инциденти с взривове в оръжени складове у нас и реакцията на Русия, какво следва? В студиото заместник министърът на външните работи Георг Георгиев. Има ли дупка в бюджета и какво съдържа планът за възстановяване и устойчивост? Гост – председателят на финансовата комисия в парламента Георги Ганев. Какви нарушения са открити в ТЕЦ Брикел и ще има ли санкции? В студиото министърът на екологията в оставка Емил Димитров. Как ще се завърти политическата рулетка, след като и от Има такъв народ върнаха мандата на президента? В студиото юристите Борислав Цеков и доцент Наталия Киселова. За ползата от ваксините и политиките за опазване на имунното ни здраве. Гост в студиото професор Елисавета Наумова, председател на Българската асоциация по клинична имунология. След оттеглената оставка на Борислав Михайлов, кой ще ръководи българския футбол? Говори вице-президентът на футболната централа Атанас Фурнаджиев.
какви са християнските традиции на Велики четвъртък. Сега отново към Хриси с важните новини от вчерашния ден, поглед към днешните събития и, разбира се, анкетата към нашите зрители. Да, всичко това е свързано с нещата, които ще коментираме днес в нашето предаване. Както и преди малко ви казах, ще си говорим и за бюджета на държавата, но и за семейния бюджет. Тук ще бъде председателя на финансовата комисия в Народното събрание, малко по-късно в нашето предаване. Но докато това се случи, може да отворите нашата Facebook страница и да видите анкетата ни днес там. Трябва ли да бъдат закрити специализирания съд и специализираната прокуратура, ви питаме. Вашите коментари ще обобщим по-късно, и защото и това ще е една от темите, които ще коментираме. Знаете, едно такова решение беше взето вчера на заседание на правната комисия и отново предизвика немалко полемики в Народното събрание. Дали ще се стигне до окончателното закриване, ще разберем малко по-късно. Разбира се, знаете, че днес е насрочено извънредно заседание на Народното събрание. Дали то ще се случи, също ще следим. Защото пък вчера заседанието на парламента се провали. Депутатите отхвърлиха седмичната програма. Така не се стигна до огледане на второ четене на промените в изборния кодекс. ГЕРБ, СДС, БСП и ДПС гласуваха въздържали се, и така против дневния ред се оказаха 123 народни представители. Последва председателски съвет. По този начин програмата за работа не е приета. И сега като че ли не сме изпадали в такава ситуация, поне аз не. Така парламентът не гледа днес промените в изборния кодекс, създаването на комисии за Росенец и за полицейското насилие по време на летните протести. От ГЕРБ не подкрепиха дневния ред с мотив, че одобрението и кворума са работа на мнозинството и не стоят зад бързането с изборните промени. Не, това е дневния ред на обществото. Очакваме адекватна програма, за която всички ние да носим отговорност и която да реши някои от проблемите на българските граждани. Изборният кодекс, написан и прият за една нощ, не смятаме, че е най-сериозната тема в държавата ни. От формацията на Слави Трифонов коментираха, че случилото се днес е добра илюстрация на това, защо са върнали мандата. Ако трябва, ще идем на нови избори и суверена ще прецени, отново ще раздаде картите, защото виждате каква е ситуацията в пленарна зала. 50 срещу 100 и кусур въздържали се не става. Лидерът на БСП Корнелия Нинова отхвърли обвиненията за договорка с ГЕРБ и ДПС и обяви, че за тях изборното законодателство не е най-важното. За нас най-важният в момента са социалните и икономически мерки, които парламента трябва да приеме, за да помогнем на икономиката, на бизнеса и на хората. Нашата грижа в момента са доходите, помощ за безработните, за младите семейства, за възрастните хора. Според Демократична България, заради ГЕРБ, БСП и ДПС няма да може да се отговори на призива на хората за промяна поне в изборното законодателство. Съвсем ясно е, че ГЕРБ, БСП и ДПС бламират възможността да се променят изборните правила. Така че, ако не може да се реализира мандат, все пак да може да се отиде на избори по едни в рамките на възможното актуализирани изборни правила, защото гражданите биха очаквали поне това да свършим за тях. От Изправи се, мутри вън направиха аналогия с предателството на Юда. Юда влезе и беше извършено предателство спрямо българския народ, което струва не 30 сребърника, а над 13 милиарда лева. Направиха го три партии, които блокираха парламента. Единствено, ДПС не коментираха ситуацията. Свиканият председателски съвет реши още утре сутринта да има извънредно заседание с две точки – изборен кодекс и промени в правилника на Народното събрание. Президентът Румен Радев връчи мандат за съставяне на правителство на Има такъв народ. От партията на Слави Трифонов веднага го върнаха с аргумента, че за тях не е нормално създаването на безпринципно правителство. Процедурата по връчването на втория проучвателен мандат приключи изключително бързо. Кандидатът за премиер на Има такъв народ, Антоанета Стефанова, задържа папката по-малко от минута и я върна на държавния глава с аргумента, че спазват предизборните си обещания да не правят коалиции с партиите от статуквото. Очаквано кандидатът за премиер на Има такъв народ, Антоанета Стефанова, върна мандата, както бяха обявили предварително. Господин президент, партия Има такъв народ,
ясно заявихме, че няма да влизаме в никакви коалиции с партията, които изпазваме своето обещание. За нас не е нормално създаването на безпринципни коалиции. Затова, господин президент, ние от Има такъв народ връщаме мандата за съставяне на правителство. Президентът Радев посочи, че в криза като днешната България се нуждае от редовно и ефективно правителство. Затова на всеки мандат се гледа с особена надежда, но прояви разбиране към мотивите им. Устойчиво и ефективно правителство не може да бъде създадено на базата на безпринципни договорки и не може да бъде ангажимент само на една партия. Обществото ни от години очаква парламентът да вземе конкретни решения за изсветляване на изборния процес. Държавният глава отправи критика към правителството в оставка, че не внася в парламента най-важното предложение. За актуализация на бюджета. И лишава българските пенсионери, гражданите и бизнеса от подкрепа в случай, че се разпусне Народното събрание и се назначи служебно правителство. Лидерът на Има такъв народ, Слави Трифонов, не присъства на връчването на мандата, но написа във Фейсбук. Уважаеми сънародници, днес се случиха две неща. Първо, Има такъв народ върна мандата за съставяне на правителство. И второ, ГЕРБ, БСП и ДПС показаха защо Има такъв народ трябваше да върне мандата. А председателят на парламентарната група Тошко Йорданов напомни, че не разполагат с необходимия брой депутати, за да излъчат стабилно правителство. Беше ясно, че ние правителство няма да правим. От тук нататък е много близко до здравия разум, че този парламент най-вероятно няма да изкара повече от един месец. Което означава, че в този месец трябва да се направи най-необходимото, а това е да има долу-горе нормален изборен закон за следващите предсрочни избори. Тошко Йорданов отговори и на обвиненията, че се отказват от мажоритарния вод, като обясни, че тази промяна не може да се направи за един месец. Всички лъжи, които бяха изречени, че Има такъв народ, се отказват от мажоритарни избори, вчера лъснаха, защото в комисията, в правна комисия, единствените, които предложиха на следващите избори да има мажоритарен вод, беше партия Има такъв народ и всички, повтарям, всички гласуваха против. На излизане от президентската институция депутатите от Има такъв народ бяха освиркани от протестиращи от ВМРО. Те са недоволни от промените в изборния кодекс, с които отпада ограничението в страните извън Европейския съюз да се откриват до 35 секции по време на избори. Протестът започна преди това от Народното събрание и достигна до Дондуков 2. Новите партии в парламента вкарват страната в политическа криза, заяви премиерът в оставка и лидер на ГЕРБ Бойко Борисов. По думите му, опонентите на ГЕРБ са показали, че нямат капацитет да управляват. Кабинетът в оставка удължи извънредната епидемична обстановка с месец и възложи на вице-премиера в оставка Томислав Дончев да започне незабавни консултации с Европейската комисия за представяне на българския план за възстановяване и устойчивост. Пари за държавните политики има до края на годината, заяви финансовия министър в оставка Кирил Ананиев, след като правителството отпусна 83 милиона лева за по 1000 лева допълнително възнаграждение за борещите се с COVID на първа линия. Извънредните допълнителни разходи, свързани с COVID-19, в това число за бизнеса и за семействата, са осигурени не само за месец май, но и за месец юни. През следващата седмица с министър Сачева ще внесеме поредния проект на постановление. Ма колко седмици, бе? Вие няма ли да си ходиме, бе? Бе, цяло лято искаха да си ходиме, са един месец продължават да се мотаят. Те трябваше вече да имат правителство, да са актуализирали бюджет, да са направили каквото искат, каквото лъжеха хората. Тъй като нито една партия не е предложила нов план за възстановяване и устойчивост, Томислав Дончев ще започне консултации с Европейската комисия по сегашния. Последният вариант е изпратен на 20 април на службите на Европейската комисия. От тук нататък сме в състояние да стартираме процедурата, която Европейската комисия препоръчва, така наречената предварителна проверка, която ще удостовери дали планът съответства на 11-те критерия, които са заложени в регламента. Когато приключи предварителната проверка, планът ще е готов и ще бъде одобрен от Европейската комисия и съвета. По плана България може да получи 10,8 милиарда евро, над 6 милиарда са грантове, а над 4 милиарда заеми. На заседанието на кабинета в оставка Бойко Борисов коментира и върнатия от Има такъв народ мандат. За една шепа парички,
тези хора са предали Господа, Юда, а тези предадоха мечтите, очакванията на много хора. И ще ни вкарат такава тежка политическа криза. Те вече ни вкараха. Защото ще касират и изборите след това. Затова Радев потърква ръце, помпа ги, за да може да служебното правителство ще остане, докато той каже. Борисов напомни, че предложената подкрепа от ГЕРБ за правителство, което да прилага антикризисни мерки, е била отхвърлена. Отново не показаха на хората какво искат, какво правят. Единствено се водят от злобата. От злобата и от своята некадърност, национални предателства. Ние им казахме, ето управлявайте, ще ви предоставиме всички, които и каквото искате. Само не вкарвайте в държавата след пандемичната, икономическата, финансова, световна криза. И в политическа, моля ви се. Коментира и подготвените промени в изборния кодекс. Всички се вторачиха да услугват на Радев, да му променят избирателните кодекси, без изобщо да се занимават с ежедневието на хората, това, което говорят. Кабинета в оставка удължи извънредната епидемична обстановка с месец. Свещения огън ще дойде в България в събота. Здравната комисия при искането на БСП да бъде възложено на Министерския съвет да предприеме необходимите действия за достъп до руската ваксина Спутник V. Искането вече беше отхвърлено веднъж от предишния парламент. Според директора на Изпълнителната агенция по лекарствата Богдан Кирилов, законодателството ни в момента не позволява използването на ваксината у нас, преди тя да бъде одобрена от Европейската агенция по лекарствата. За втори път въпросът с вноса на руската ваксина у нас ще стигне до парламента. И отново идеята предизвика разгорещени спорове. Отново Министерството на здравеопазването се опитва да сложи прът в колелата на тази идея с аргументи, които са непрофесионални, несъществени и най-важното, не са в консенсус, тъй като много я обичат някои хора. Не са в консенсус с интересите на нацията. Според Здравното министерство, страната ни разполага с достатъчно ваксини и не се налага да се търсят допълнителни количества. Освен това, за да може да се прилага руската ваксина у нас, тя трябва да бъде одобрена от Европейската агенция по лекарствата, както и да се промени нашето законодателство. Проблемът е законов на национално ниво, който трябва да бъде решен. Ако вие приемете такъв законов текст, никакъв проблем няма това да се случи. Лекарственият продукт трябва да бъде за лечение, в случая се касае за профилактика и не трябва да има алтернативи на българския пазар, което в случая вече има 4 разрешени за употреба ваксини. Аз не мога да разбера защо говорим само за Спутник V, при положение, че има и други руски ваксини. Някои от тях по-интересни, защото са антигени, например Епивак Корона на техния вирусологичен изследователски център Ректор. Така че ако отношението ни, ако ни трябват ваксини и търсим ваксини, би следвало да разгледаме всички възможни доставки. Агенцията по лекарствата няма капацитет да извърши оценка на ефикасността на ваксината, както и да оцени добрата производствена практика според здравния министър. Ако такова решение бъде взето, това означава българската държава да поръча от руската ваксина и да се наруши както европейския регламент, така и да искате Българската агенция по лекарствата да издаде разрешение за употреба на руската ваксина в страната. Много ви моля, нека да мислим разумно. От БСП обявиха, че ще внесат необходимите предложения за промени в законодателството. Ние сме готови веднага да внесем съвсем малки законодателни промени, за да може това да бъде осъществено. На първото си заседание Здравната комисия одобри и други две предложения за промени в Закона за здравето, касаещи Националния пандемичен план и в Закона за лечебните заведения. А сега към тема, заради която и днес на нашата фейсбук страница ви питаме дали според вас трябва да бъдат закрити и специализираните съдилища и специализираната прокуратура, защото вчера мнозинството в правната парламентарна комисия подкрепи предложението на Демократична България да бъдат закрити и специализираните съдилища и прокуратури. На първо четене за промените в Закона за съдебната власт и Наказателно-процесуалния кодекс гласуваха 10 депутати, 2 бяха против, а 5 се въздържаха. От прокуратурата и камерата на следователите реагираха остро на предлаганите промени в закона и НПК и в Конституцията. Законопроектът, предложен от Демократична България, цели две основни промени – въвеждане на двойно мнозинство за гласуванията във Висшия съдебен съвет и закриване на специализираните съдилища и прокуратури.
Много са случаите, в които виждаме подобна форма на политизирано правораздаване. Те се използват буквално като бухалка от властта за елиминиране на политически и бизнес опоненти. Предложението предизвика остра полемика. От Изправи се мутри вън разкритикуваха остро работата на специализираното правосъдие. Инквизиция и тормоз прямо всички. Нула напредък. Огромните критики на Венецианската комисия и на всички органи се дължат именно на работата на специализираните съдилища. Ефективността им е кръгла нула и колко по-бързо ги закрием, толкова по-добре. От БСП също подкрепиха принципно предложението, но казаха, че трябва да се действа спокойно и професионално. Този съд, който беше представен като съда, който трябва да съди властта, се превърна в съд на самата власт. Нямат доверие, защото нямат резултати първо. Едно изречение може да цитирате само там. Няма още осъдени лица. От ДПС изтъкнаха, че никога в историята на тази комисия не се е случило да не бъде поискано официално становище от заинтересованите страни по дадени промени. Освен политическа воля и експертиза, дали има достатъчно дълъг живот този парламент, господин Зарков. Този дебат, колеги, не трябва да е на парче. Според ГЕРБ, промените са внесени набързо и целят хаос в съдебната система. Това са лобистки интереси, защитени чрез тези законопроекти на обвиняеми. И се цели спиране на дела в специализирания съд. Искаме сериозен дебат по темата. Искаме да чуем мнението на експертите. Вътрешният министър в оставка заяви, че дейността на специализираните институции е оценена високо. Доверието от страна на партньорските служби в структурите, които противодействат на организираната престъпност в България, се повишава със всеки изминат ден. В становище от камерата на следователите реагираха остро на закриването на органи на специализираната власт. Посочиха, че именно спецпрокуратурата е повдигнала обвинение на Нено Димов, докато е бил действащ министър, и че от тази реформа ще се облагодетелстват обвиняеми и подсъдими бизнесмени. Обявиха се и срещу промените, които засягат КПКОНПИ. Следователите реагират и срещу предлагани от Демократична България текстове за избор на главния прокурор. Нашето мнение е, че не бива да делиме тримата големи и избирането им по различен начин. В момента предлагаме различна процедура за избор на главния прокурор. Може би след известно време ще предложим различна процедура за някои от върховните съдилища. Читам, че това е нередно. В становище на прокуратурата се заявява, че приемането на законопроектите би представлявало сериозно отстъпление от постигнатия напредък на държавата в борбата с корупцията, а при бързани промени без широко обсъждане не биха постигнали какъвто и да било ефект. От прокуратурата обявиха, че премахването на спецправосъдието не е в интерес на обществото, но несъмнено би съответствало в пълна степен на интересите на организираната престъпност. Оттам припомнят, че по дела на спецпрокуратурата е замразено имущество на стойност около 3 милиарда лева. Както ви казах, на тази тема и е днешната ни анкета на Фейсбук страницата ни. Трябва ли да бъдат закрити специализирания съд и специализираната прокуратура? Това ви питаме. Да видим как върви гласуването в първите минути на днешния ден, след като публикувахме анкетата. Доста равнопоставени, виждате, са поне до момента вашите гласове. Такива са и коментарите ви. Димитър Димитров, да. Борислав Георгиев Бинев, според мен определено не трябва да бъдат закрити. Продължавайте да коментирате, да задавате вашите въпроси. Малко по-късно отново с Румен Йовчев ще погледнем към тази тема. И към още нещо, което в днешното предаване ще коментираме, защото Борислав Михайлов, както разбрахте, се отказа да се отказва. На вчерашното заседание на изпълнителния комитет на Българския футболен съюз, президентът Борислав Михайлов отегли депозираната през октомври 2019 година оставка и обяви намерението си да довърши гласуваният от общото събрание през 2018 година управленски мандат, позиция, която бе единодушно подкрепена от всички присъствали на заседанието. Точно при 558 дни бях тук, беше залата по-пълна. Без да е много нескромно, не видях футбол в България по някакъв начин да се подобри в каквото и да е отношение след моето оттегляне. Пак казвам, аз оттеглих, аз съм отговорен човек и по същата причина се връщам. Не на последно място, с подкрепата на моите колеги от Изпълкома, 353 клуба, това е повече от достатъчно, за да се спечели един конгрес и да се променя устава, които желаят президента, който е законно избран, да си довърши мандата, с Изпълкома, който е законно избран, да си направи 4-годишния отчет на конгреса, който предстои,
да не пътуват хората, защото повечето ги е страх от пандемията и да се спести едно излишно харчене на средства в рамките на 8-9 месеца да се правят два конгреса. Михайлов коментира кандидатурата на Димитър Бербатов за президент на Българския футболен съюз. Димитър Бербатов, голямо име за българския футбол, да заповяда, когато е редовния конгрес. И пак казвам, той трябва да убеди футболните хора в неговите идеи, на програми и така нататък. А не хората, които избират нашия суверен, това са футболните клубове. Така че му пожелавам успех. Това е позиция, за която трябва, знаете, той е с Д, е думата или стъп. Както вече ви казах, с Атанас Фурнаджиев ще коментираме днес в предаването ни тази тема. Защо и как се стигна до това решение малко по-късно? Разбира се, и в спорта още подробности. А сега, какви са температурите в този час навън? Ще ни каже Павлета Терзийска особено важна информация за онези от вас, които те първо ще излизат. Здравей! Здравей отново! Температурите тази сутрин са предимно в интервала между 7 и 11 градуса, като най-ниска е температурата в Карнобат, 5 градуса към 6 часа тази сутрин, в Кюстендил, Сливен и Елхово е около 7, а най-топло е по Черноморското ни крайбрежие. Там температурите са от порядъка на 10-11 градуса. А през деня ни очаква истинска пролет отново навън. Слънцето ще бъде много щедро. Няма да липсва обаче и следобедният дъжд. Днес той ще бъде обаче само на отделни места в планинските райони. Споменахме вече и минималните. Нека да погледнем сега максималните температури в страната днес. Те ще са предимно между 20 и 25 градуса, малко по-високи в крайните югозападни райони. Там ще са и до около 27-28 градуса. По морския бряг времето ще бъде слънчево и въпреки, че в следобедните часове и там ще има временни увеличения на облачността, ще остане без валежи, ще духа бриз и максималните температури по Черноморското крайбрежие ще са между 16 и 20 градуса. И понеже вече почти всеки ден говорим и ще продължим да говорим за следобедни валежи, сега ще погледнем и картата с валежите за 24 часа от 8 часа във вторник до 8 часа сутринта в сряда. За съжаление, новата карта ще бъде готова с валежите от изминалото денонощие едва към 12 часа днес. Но идеята ми е да ви покажа така нареченият петнист характер на валежите. Често пъти също го споменаваме това като термин. Тоест, това са валежи, които не са повсеместни, а са само на отделни места, като в някои райони са възможни значителни количества, а пък съвсем наблизо е възможно дори и капка дъжд да не капне. Често пъти сме коментирали как дори в някои квартали на големите градове вали, в други ще... В София много често се случва често това. Често се случва, да. А тук в конкретния случай на тази карта, която виждаме, валежите бяха съвсем слаби. Доста по-различно обаче ще изглежда картата днес с падналите вчера на места интензивни валежи. От снощи най-много дъжд си сипа в Ловеч 12 литра, Враца 13, а в Разград през нощта са паднали около 12 литра, в Силистра 9 литра. Само че, като гледам какво ни очаква от тук нататък, доста по-оптимистично трябва да погледнем на нещата. В неделя, на Великден, след обяд и до полунощ ще се развие купеста и купесто дъждовна облачност и на места ще превали и прегърми. Температурите обаче ще са високи. Ето, виждаме ги на места и до около 30 градуса. Като цяло, през предстоящите почивни най-топло обаче ще бъде в събота, именно когато дневните температури в отделни райони ще достигат и до 28-30 градуса, а вероятността за валежи тогава е най-малка. Утре времето ще бъде по-променливо, ще има и слънчеви часове, и времени увеличения на облачността. Сутринта ще превали в североизточните райони, след обяд в планинските. Виждаме какви бяха температурите вчера след обед. Достигнаха най-високи стойности в южните райони от страната. Сандански 24, Хасково 23. А пък най-ниско стана температурата в северните, северозападните райони. Едва 9 градуса, т.е. Какви широки граници бяха температурите вчера. Така, да продължим с минимални температури. Днес вече ги коментирахме.
Сега да се върнем, може би, отново към времето през почивните дни, защото е много важно да кажем какво ни очаква. Предстои и пътуване. В началото на следващата седмица има по-голяма вероятност за интензивни, краткотрайни валежи и грамотевични бури. Отново в следобедните часове. И вече поглед към социалните мрежи. Да, защото валежи и грамотевични бури, но и прекрасни да ги имаше вчера. Ще ги покажем след малко на нашите зрители. Сигурна съм, че доста от вас са ги видели и са ги снимали даже. При това обаче, какво е това? Това всъщност действието се развива в 10 часа сутринта в Непал. И ще видим как само за миг, като че ли, денят ще се превърне в нощ. Именно малко преди да върхлети бурята. Погледнете колко се смърчи. Това е през деня. Да, това е в 10 сутринта, но изглежда сякаш е полунощ. Да. С бурята и светкавиците, ето вече чуваме атмосфера. Може да си представим какво е усещането. Силен вятър, интензивни валежи, наистина така да се смърчи. Определено страшна буря. Сега, няма как да не коментираме едно от най-очакваните астрономически събития в началото на 2021 година, а именно розовата суперлуна, която можеше да се види на 26 и 27 април. Кадрите, които ще видим, са по-конкретно от Аржентина. Според Американската космическа агенция, луната е наречена розова, защото се явява през пролетта, когато в Америка цъфтят розовите растения флокс. Когато луната е най-близо до Земята, се вижда особено ярко и изглежда по-голяма от нормалното. Доста супер луни напоследък коментираме, така че красиви наистина. Каквито и да са и в какъвто и цвят и както иска да ги наричат. Коментирали сме и за синя луна, всъщност... Кървава, каква да, беше. Да, като цвят наподобие. Тоест да. Има лек оттенък, но в действителност така тя е бяла луната, а по-конкретно ето както случая събитие. Къде останах обикновените луни? Все супер луни. Една обикновена луна има да покажа. Има ги и тях. Обикновено да. По-често се срещат с супер луните. Добре. Така, дали ще успеем да видим и дъгата? Хайде да покажете ни дъгите от вчера. Така, ето така. Ето дъга от вчера. Благоевград, Владимитър да. Котев. Очевидно, наистина, навсякъде, където пък и мина бурята. Такива да ги виждаме в коментара на Мариана Цветанова. Пък друга такава дъга. Те бяха наистина много ярки, на места дори двойни. Да, именно след тези така краткотрайни валежи, които могат да бъдат временно доста интензивни и обилни като количество, но те са краткотрайни, подчертавам, и след това, след тях, ето тези красиви явления. Това е дъгата над Перник, която видях аз вчера и снимах. Само, че тук и това, което направи впечатление, да кажа, че снимките изобщо не са обработени, те си и личат, но виждате колко пък някакси жълто беше и небето, и с грамотевиците, които пък и тази дъга изобщо имаше толкова настроение в цялото това нещо. За рамките 5-10 минути се смениха няколко сезона, буквално. Но пък наистина зарадва и окото. Благодаря ти за тези снимки, които ни показваш. Моля, пак заповядай. Да, ще се радвам и вие да ни изпращате любопитни кадри и видеа, свързани с времето на обичайни явления или въобще всичко красиво, което ви е направило впечатление на времето@bnt.bg или на Facebook страницата на Денят започва. Толкова от социалните мрежи, свързани с времето и прогнозата, малко по-късно отново в предаването. Иво Бързаков вече започна да скучае, защото няма търпение да ви каже спортните новини след секунди. В денят започва очаквайте. След оповестените от прокуратурата съмнения за участие на руски граждани в инциденти с взривове в оръжени складове у нас и реакцията на Русия, какво следва? В студиото заместник министърът на външните работи Георг Георгиев. Има ли дупка в бюджета и какво съдържа планът за възстановяване и устойчивост? Гост – председателят на финансовата комисия в парламента Георги Ганев. Какви нарушения са открити в ТЕЦ Брикел и ще има ли санкции? В студиото министърът на екологията в оставка Емил Димитров. Как ще се завърти политическата рулетка, след като и от Има такъв народ върнаха мандата на президента? В студиото юристите Борислав Цеков и доцент Наталия Киселова. За ползата от ваксините и политиките за опазване на имунното ни здраве.
Гост в студиото професор Елисавета Наумова, председател на Българската асоциация по клинична имунология. След оттеглената оставка на Борислав Михайлов, кой ще ръководи българския футбол, говори вицепрезидентът на футболната централа Атанас Фурнаджиев. Какви са християнските традиции на Велики четвъртък? Какви са християнските традиции за Велики четвъртък, ще ви разкажем малко по-късно. В нашото студио ще имаме едни специални гости, с които ще изпълним традицията. Разбира се, знаеш, Румене, днес е Боядисват яйца, така че малко по-късно с едни прекрасни деца ще спазим и тази християнска традиция. Ти предполагам също следове, че ги боядисаш твоите. Когато се прибера, да. И тук ще боядисам яйца, заедно с Павлета Терзийска. Вече се подготвяме за това също да се включим в боядисването. Преди това обаче, нека да направим и обзора на социалните мрежи, нещата, които вие публикувахте и коментирахте, и които някои, разбира се, ние ще проверим и като сигнали. А пък на нашата фейсбук страница днес ви питаме, трябва ли да бъдат закрити специализирания съд и специализираната прокуратура. Малко по-рано отново направихме ново общение за дебатите в Народното събрание по тази тема. Демократична България предлагат това. На първо четене в правна комисия беше прието. Ето как мислите вие? Сериозен въпрос. Гледам с така сериозен паритет. 38 Абсолютно. На 36. Доста равнопоставени. Отдавна сме имали толкова пък наистина 50 на 50 коментари, да. И гласуване. Да видим и малко от вашите коментари. Всъщност Румяна Захариева категорично не пише. Тя Венцислав Пехливанов. Имало запорирани 3 милиарда, които след като позабравят хората, ще бъдат прилежно върнати или разделени между някои и си и да представят публично какви резултати имат след като ги създадоха. Всъщност за този отчет не веднъж е ставало дума каква е работата до момента свързана от тези специализирани институции. Така че дали това ще се случи или не и окончателно дали ще бъде прието в Народното събрание, ще продължим да следим тази тема. Зачетах се в други коментари така надолу. Някои са доста критични, може би имат и основания хората за това, защото в крайна сметка знаем защо бяха създадени и специализирания съд, и специализираната прокуратура, трябваше да разследват големите злоупотреби във властта. Дали това се случи вече, сами може да прецените. Да тръгнем вече и по следите на другите сигнали от злободневието. Отиваме в Плевен, групата Забелязано в Плевен, с хаштаг Иван Челъков го е публикувал. Мога да карам. И е без коментар. Нека да видим защо. Какво се случва? Ето го и клипа, който той публикува. Напряко се минава на това кръстовище, само да обясним. Ето вижте, човека дали се ориентирал, дали не, но гледайте за какво става въпрос. От всякъде някой си решава. И предимството опитвам тук се да се ориентирам в ситуацията. Ами трудно е да се ориентираш. Да, но все пак, тъй като не шофираме в Плевен често, да. Но явно да, явно е в нарушение въпросния. С предимство, което е пръв. Нещо такова може да кажем. Да, което е много характерно, иронично. Съжаление, по нашите пътища. Доста иронично, но и опасно. Не го правете. Може би е в насрещното. И на всичкото тук отгоре в насрещното. Да, така че, да, пак да кажем, може би човек и се объркал. Надявам се, аз винаги с това ги оправдавам шофьорите. Ако си в непознат град, е възможно и това да се случи. Сигурно и на някои. Ако липсват и знаци, така. Да. Забелязано в Пловдив, в публикацията на Евелина Божичкова, паркинга пред блока е празен, но човека трябва да спре пред вратата на входа. Отстрани е градинка, няма как да се мине вечната битка между детската количка и автомобила. Така мога да изкоментирам тази снимка. Така, има доста интересни коментари под тази публикация, която над 130 виждаме. Да, да. Сега имаше коментари от типа, че може да е спрял заради болен човек. Нали, всичко се случва. Имаше коментари и слава богу, че колата ни му е по-скъпа, защото можеше да се опита и в хода на блока да влезне. Има един коментар, злобни хора, може да му се е наложило на човека да спре по този начин. Да, твърде е възможно така да се е наложило. Силвия Байрева, аз като казвам, че тук в Пловдив е Мексико Сити, ми се смеят, но фактите го показват, така с намигване към ситуацията. Много си е. Не съм бил в Мексико Сити, не мога да сравнявам. Прекрасен е Пловдив, нека да не обобщаваме по този начин. Да продължим нататък и с другите неща, които ще може да коментираме и да ви покажем сега и сме подбрали, защото наистина не са малко. Така, отново в групата Забелязано в Пловдив и друг път сме го показвали. Това е Рогозко шосе, но чак такава, нали, такава мръстия, такава кал, до сега не сме, така не ми е правило впечатление,
състоянието на пътя, да. Наистина няма смисъл дори да се коментира. Публикацията, така, не знам на кой беше, Ангелина Маджарова, Рогошко шосе, така, имаш един верен интересен коментар, че това е единствения път в Пловдив, където тротуара се е превърнал вече като единственото място, където можеш да мине спокойно. Аз тротуар тук не виждам, но явно хората, които минават, си го знаят къде е тротуара очертан. Да, видя се тук някакъв, да, някакъв бордюр, който... Да. Ами да, то иначе как да минеш пред това езеро, както се казва в самата улица. Доста нерви, а и време трябва да имаш, сега, за да преминеш оттам. Това са пътища, които са така малко извън централната градска част, макар и в регулацията на града, но явно няма средства и така от години. Това шосе от години наистина не е ремонтирано. Ами може би е време пък да бъде и да бъде вкарано в плановете на общината. Катастрофи в София, в тази група. Това е на Джем Деянов. На Сливница, да, се случва това цялото нещо. На светофара пред с Панчо Владигеров, навлизане от София, с уточнение за хората, които не знаят къде точно се намира. Инцидент с микробус, автомобил, да, който се е запалил. Но в катастрофи в София имаше една публикация, която лично аз така вчера акцентирах на нея. Това е за преминаването на един микробус под един надлез. Дали ще можем да го заредим, колеги? Предполагам, че след малко ще го видим и него. Не можем сега да го видим. Добре, с следващото. Иначе тази група е много активна, катастрофи в София. Правим впечатление, че редовно качва всеки някакви клипчета, къде каквото е минал, макар и дребни катастрофи, такива с по-малко щети, но се качват редовно там публикации. Ами да не качват, нека да не стават катастрофи, както се казва, въпреки че... Разбира се, това е най-добрив. Да. Дали... Но явно така, продължаваме. Видяме в София. Това е багер. Но номера предизвика големи полемики, така, големи дискусии. Колко ли хора са завидяли за този номер? 5 единици. Дали е плащал за номер, като... Да. Знаете, че се плащат фантастични суми, само да имаш номер с еднакви цифри. И затова имаше така доста шеги под тази публикация. Добре, ами едва ли, но... Дали ломи, че това е учебен, между другото... Да, за това обръщаме внимание. Така. После има и много такива подобни коментари и други снимки с хубави номера, както се казва, които хората наистина или са се редили дълго време, или са си платили. Благодаря ти, Румене. Сега обаче ще продължим с един сюжет от Варна, който разстрои, разбира се, собственици на едно куче. Куче порода Доберман нахапа до смърт йоркширския териер. Инцидентът е станал във варненския квартал Владислав Варненчик и за него ни сигнализираха собственичката на убитото куче, а историята разказва Нивелина Няголова. Диана всяка вечер извеждала Рики на разходка на поляната зад блока, в който живее. Във фаталната вечер обаче не му сложила повод. На същата поляна имало мъж с доберман и 9-годишния йоркширски териер се затичал към тях. Тогава голямото куче го захапало. И край кучето ми падна там в локва кръв. Аз сначала помислих, че е още живо, но за час от секундата и почина. Явно му е прекъснало тук артерията, ушите, всичко. И човека от тук е така си изви и си замина. Аз виках, крещях, паривях тук от входа, от блока, исках някой дори да ме чуй. Всичко е станало много бързо. Никой от съседите не е видял инцидента и не е могъл да реагира. Част от семейството, където хорех се с него. Толкова съм превързана, че не знам как ще карам за напред. Собственикът на добермана живее в съседния блок, но екипът ни не успя да го открие. Разбрахме от съседи, че мъжът живее там от няколко месеца. Познавам го до толкова, на здраве и здрасти. А виждали ли сте кучето, как го разхожда, с каишка, без каишка? С каишка го разхожда, за вчера не знам. Без намортник, да. Засичам се от време на време сутрин, както и с кучето, проблеми до сега с него не съм имала. Не след никакви, нито кучето е било агресивно спрямо мене, нито спрямо детето. След инцидента от районната администрация са направили проверка на собственика на добермана. Съставен му е протокол, но още не е решено дали ще му бъде наложена санкция. По закон човек има абсолютно всички документи изрядни. Има си паспорт, извел го е на повод, твърди, че кучето му не е агресивно. Не трябва ли да има наморник, когато кучето е над определен килограм? По закон не. По закон трябва да има наморник, само ако е доказано агресивно.
Не е доказано, че е агресивно кучето, защото към днешна дата ние нямаме никакви други жалби и свидетели, които да кажат това куче е агресивно. Според закона за ветеринарната медицина, всички кучета, независимо дали са дребни или едри породи, задължително трябва да се разхождат на повод. Не винаги обаче това се спазва от собствениците. Всеки ден тук на това място, сутрин и вечер, в часово време от 7 до и 16 часа съответно, се разхождат кучета без повод, над 5 кг. Ежедневно те са навсякъде от двете страни на входовете на училището, а тук минават всеки ден деца. След инцидента Диана Илиева е подала жалба в полицията. Оттам обясниха, че е образувана преписка, която е изпратена във Варненската районна прокуратура. Засилен интерес към къщите в Благоевградска област. Хората предпочитат да се преместят и да живеят там, където е по-тихо и по-спокойно. Имат и изисквания. Но само вижте за какви цени говорим. За новопостроена къща с дворно място в най-близките села до областния център. Цената варира между 250 и 300 хиляди лева. Яна и Стефан вече 6 години живеят в благоевградското село Рилци. Решили са да си построят нова къща по свои критерии, за да избегнат компромисите с стар имот. Казват, че не биха се върнали към живота в града. В града е много натоварено, хората са изнервени, трудно е с паркирането. В селото е спокойно, далеч сме от шума, от напрежението. Имаме всичко, магазини, хранителни. Абсолютно нищо не ни липсва, всичко е до нас, близо е, дори и пеша да отидем до магазина, всичко си имаме. А и града ни е близо, така че все едно сме си в града. Най-предпочитани са селата в близост до областния център – Изгрев, Еленово, Рилци и Покровник. В кметствата на месец получават десетки обаждания за търсене и покупка на имоти. Може би заради пандемията, заради кризата с коронавируса, доста хора явно искат да избягат от градския живот. На село е малко по-различно. Хората, знаете, може да е от улицата, двора, гората, близо тук, така че може би това са причините, които, нали, има, поради които има такова търсене на имоти по селата. Цените на апартаментите в Благоевград и тези на къщите в най-близките села около областния център са почти еднакви. Тоест, в един момент се оказва, че купувайки къща с дворно място и то ново построена, плащаш точно толкова пари, колкото би платил и за един апартамент. И заради това хората, особено когато искат да придобият по-голямо жилище, над 100 квадрата, и направят тази калкулация, биха предпочели да имат къща с двор. Стари къщи в селата рядко се продават. Тенденция в последно време е млади семейства да купуват земя, върху която да строят, или пък си купуват нови къщи. Това обикновено обосновано от две неща. Първо, готовите къщи са по-компромисни, а пък младите хора не обичат да правят компромиси с това, което си представят като за живеене. Отделно от това, старите къщи са и с по-ниски цени. И докато младите хора все още имат така смелостта да ползват банкови кредити в по-големи размери и перспективата е по-далечна. Наблюденията на брокери показват, че коронакризата е довела до раздвижване на пазара на имоти в селата заради дворното място. Дори и да има ограничения, хората, които живеят в къща с двор, се справят по-лесно с ограниченията. Четвъртък сутрин в денят започва «Очаквайте». След оповестените от прокуратурата съмнения за участие на руски граждани в инциденти с взривове в оръжени складове у нас и реакцията на Русия, какво следва? В студиото заместник-министърът на външните работи Георг Георгиев. Има ли дупка в бюджета и какво съдържа планът за възстановяване и устойчивост? Гост – председателят на финансовата комисия в парламента Георги Ганев. Какви нарушения са открити в ТЕЦ Брикел и ще има ли санкции? В студиото министърът на екологията в оставка Емил Димитров. Как ще се завърти политическата рулетка, след като и от Има такъв народ върнаха мандата на президента? В студиото юристите Борислав Цеков и доцент Наталия Киселова. За ползата от ваксините и политиките за опазване на имунното ни здраве. Гост в студиото професор Елисавета Наумова, председател на Българската асоциация по клинична имунология. След оттеглената оставка на Борислав Михайлов, кой ще ръководи българския футбол? Говори вицепрезидентът на футболната централа Атанас Фурнаджиев. Какви са християнските традиции на Велики четвъртък?
Добро утро! Ви казваме отново, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания. Ще говорим за здраве и в следващите минути, разбира се, и в контекста на COVID-19, пандемията, която продължава и у нас и по света. Знаете, за последното решение от вчера, депутатите гласуваха и руската ваксина Спутник у нас да бъде прилагана. Дали това е възможно или не, предстои да видим. Но сега малко повече и за самата ваксина, и по принцип и за другите ваксини, къде се намираме по пътя към преодоляването на пандемията и още за имунитета ни. Ще говорим в следващите минути с професор Елисавета Наумова, национален консултант по имунология и председател на Българската асоциация по имунология. Добро утро, здравейте! Добро утро! Да започнем с по-общата картина. Къде се намираме в момента с пандемията от COVID-19 и що се отнася до дълго очакване колективен имунитет? Далеч ли сме от него? Аз не разполагам с точните цифри, само с това, което слушам и аз по медиите, така че мисля, че много се говори на тази тема. Определено не сме стигнали колективния имунитет, но не бих се ангажирала с никакви цифри, защото това е работа на епидемиолозите, които наистина да изчислят и да кажат какво се случва с броят на преболедувалите и вакцинираните, защото и двата вида хора имат, или голямата част от тях да кажа, че имат поствакцинален имунитет. Но аз бих искала да кажа нещо и много по-важно и съществено, и не само за ваксините, които са свързани с COVID, но по принцип за всички ваксини, които е опазило човечеството от векове насам, че едната страна е наистина да се вакцинират, но другата страна е да се знае какъв е отговора след ваксините. И това се отнася както за задължителните ваксини при децата, защото и там имаме много неприятни примери, примерно епидемиите от морбили въпреки вакцинацията, и също и за всички други сезонни ваксини. Тоест, ние имунолозите настояваме и сме така сигурни, че това ще влезе в съзнанието на хората и на тези, които, разбира се, управляват, да може да се осигури възможност за проверка на поствакциналният отговор. Какво означава това? Какво трябва да се направи? Това са видове изследвания, които определят доколко има антитела или паметови Б клетки, или Т клетки, и или, може би трябва да кажа, защото имунният отговор е комплексен, така че се образуват и антитела, и паметови Б клетки, които помнят по някой път цял живот за тази информация и могат да се събудат, когато това се наложи. И също така Т клетките, които са изключително ефективни, особено при вирусните инфекции, каквато и сега ситуацията с пандемията. Но, професор Нумова, това е много важно, понеже сега, особено когато говорим постоянно за вакцинирането, когато човек си сложи някаква ваксина от всички, които се предлагат, естествено си мисля, че е абсолютно предпазен вече. Вашия съвет какъв е? След колко време и трябва ли да се направи такова изследване, за да се види дали имаш някакви антитела, дали си реагирал по някакъв начин на тази ваксина? Да, определено трябва. Ние съветваме един месец, около един месец след като е преболедувал човек, и около между 20 дни, един месец, може и по-късно, разбира се, след като е направена втората доза от ваксината, ако тя е с две дози, ако е с една доза, само след първата доза. И тогава има вече възможности това да се направи и наистина имаме доста така интересни вече случаи и наблюдения, в които може да не се образуват антитела. Могат да се образуват антитела, които в рамките на 1-2 месеца вече не се установяват, т.е. се разграждат. Но могат, ако не са образувани тела, пък да има добър Т-клетъчен отговор. Това особено при пациенти, които имат някакъв проблем с хуморалния имунитет, т.е. образуването на антитела, които са под определена терапия или с такива заболявания, които са свързани с това. Така че изключително важно е не само ние да кажем да, вакцинирахме се или преболедувахме и всичко е наред, но да си проверим, да имаме ангажимента да си проверим имунният отговор, за да сме наясно какъв е той
и вече да, след консултация с съответно специалиста, който извършва това, може да се каже след колко време пак трябва да се провери, за да се прецени кога да се направи следващата ваксина. И в тази връзка ние сме разработили заедно с експертния съвет по клинична имунология една програма за специално сега за COVID, за изследване на поствакциналният отговор и много се надявам, че тя скоро време ще стартира. Като казваме всичко това, възможно ли е човек да не развие никакъв имунен отговор от една ваксина, но от друга да я смени в след известно време, там някакъв период от време, да се изложи друга ваксина за COVID-19 и тя вече да реагира? Възможно е, да. Както знаете, ваксините имат някои от тях 60-65% позитивен ефект, което означава, че има доста голяма група хора, които не развиват. Другите имат над 90%, но въпреки това остават определен процент, които не развиват. Различно е механизма на действие, така че в зависимост от имунната система това е възможно. И ние точно за това сме така въвели тази технология за диагностика и съответно правиме консултации. Има и друг вариант. Има вариант, когато се получава пък изключително високи отговори, антитела. Имаме и такива случаи. Тогава хората се притесняват да не би да развият някакво заболяване. Има ли така, защо да се притесняват? Когато се хиперактивира имунната система, ние не можем да кажем дали тя ще успее да контролира всичките си механизми, така че теоретично има. Тоест трябва да се проследи и това. А какъв период от време трябва да мине между едната, например, векторна ваксина и РНК, ако ги сменим по този начин, за да видим това ефекта? Това зависи от отговора. Значи не пак може да се говори, няма как да се говори общо, толкова индивидуална е реактивността, така че няма. За щастие, голямата част, масовата част, много добър имунитет, така изработват след ваксината и на това се надяваме. Но има наистина около 10-15% от хората, които имат нужда от сериозна така... Възможно ли е човек, който е прекарал COVID-19 с симптоми или без, няма значение, да не е изградил антитела и никакъв имунен отговор, но ваксината да помогне за това разбира се, имаме такива случаи. На какво се дължи това? Каква е тази реакция на организма в природния, както се казва, подход да няма, а иначе да се появи? Значи, организма би могъл да се справи с инфекцията, въпреки че е бил позитивен, още в първият етап, от една страна, от друга страна и да не развие както и клиника. Значи, тук има значение дали е развил клиника или не. Обикновено това са хора, които са позитивни, но не са развили клиника, де-факто. От друга страна, самият вирус си има своите механизми да потиска имунната система и да потиска също доста сериозно образуването на антитела. Т.е. се включва в едни механизми. Така че комплексни са механизмите и причини да са комплексни за това. Какво е вашето мнение за това се позволи в нашата страна първата доза да бъде от векторна ваксина, втората доза да бъде от РНК ваксина? Тук може ли да се помогне да има по-силен имунен отговор? Не, това не може да се каже в никакъв случай. Аз лично смятам, че добре е да се завърши, ако е възможно, имунизацията с една и съща ваксина. Все пак са различни механизъм на действие, въпреки че има някаква подобност, но по друг начин реагира имунната система към двата вида ваксина. Така че най-добре е да се започне, да се завърши с едната ваксина. След това да се провери имунният отговор, да се видим. Ние вече имаме данни, че повече от 8-9 месеца, даже една година след преболедуване, имаме добър все още имунитет при различни пациенти. Очакваме това да се случи и с ваксината. Има данни, че поне 9 месеца след ваксинацията се задържа имунитет. Тоест, надяваме се, че поне едногодишно ще бъдем покрити. Тоест, ние препоръчахме нашия експертен съвет не толкова да се комбинират ваксините, нашето мнение беше такова, а да се изчакат 6 месеца и след това вече да се решава дали наново да се направи нова ваксинация с двете дози от друга ваксина. Това е което беше нашата препоръка.
Знаем, че в началото доста българи средиха включително на опашки, за да се вакцинира. След това, когато се появиха едни притеснителни данни за странични реакции, имаш леко отдръпване. Каква е тенденцията по ваше наблюдение? Сега отново ли се върна доверието към вакцинацията? Ами това е така психофилософия, както бих казал, или народна философия. Съвсем естествено е, когато се видят някакви проблеми, несигурност между лекар и общество или пък хора, които се занимават с тази част, да се замислят, да поизчакат. И когато видят, че нещата тръгват наново и няма проблеми, ще продължат и ще искат да се вакцинират. Аз мисля, че българин е убеден вече, че трябва да се вакцинира. Има хора, които изчакват обаче. На финал на нашия разговор отново да кажете, понеже казахте, че имате и предложение, и план, по-скоро за някаква държавна политика. А какво предлагате и какво трябва спешен порядък да бъде прието като стъпки? Сега аз може би трябва да преди всичко да използвам вашия ефир, да поздравя всички имунолози днес със Световния ден на имунологията, да им пожелая да са здрави и все така устремено и целенасочено да покоряват върховете на имунологичната наука и практика. Присъединявам се към този поздрав. Благодаря ви за всичко, което правите последната година, а и не само. Радвам се, че последната година доста внимание се обърна на имунологията и ние започнахме да мислим за нашето имунологично здраве, за което трябва да мислим още от раждането, тъй като в различните периоди от живота имунната ни система се променя. И ако ние познаваме в 5-6 периода от живота, т.е. правим профилактични изследвания, и това е една от нашите задачи, която днеска ще бъде и тема за дискусия на онлайн дискусията между 12 и 14 часа. Темата е политиките за опазване на имунното здраве на гражданите на Република България. И къде сме ние и какво предстои да направим. Така че ние много точно сме начертали пътя, доста неща сме направили. Българските имунолози трябва да се радват и да се гордеят с всичко това, но има все още неща, доста стъпки, които трябва да извървим. Поканили сме и омбудсмана на Република България, професор доцент Ковачева, която също ще коментира с нас всички тези теми и се надявам да съдейства по-нататък за тяхното решаване. Така че имаме от една страна профилактиката, изключително важно нещо не само в имунологията, изобщо в медицината. Оценка на имунният статус в периодите преди човек да се е разболял, т.е. ние да предотвратяваме в възможни начини, скринингови програми за неонатален скрининг за имунните дефицити, както бе, така и те клетъчни, за да може рано да се диагностицират и лекуват съответно децата. Поствакциналната програма, за която вече споменах. И разбира се, въвеждането в нормативните документи на възможност равен достъп на гражданите на Република България до специализираните, високоспециализираните имунологични изследвания, които се покриват от бюджета на касата, защото това е изключително важно. И по този начин да се прави рана диагноза и по този начин да осигуряваме и лечението не само на определени малки групи хора, но и на хора, които имат наистина проблеми с имунната система. В едно изречение, моля ви, ако е възможно в едно изречение, разбира се, защото и постоянно наши зрители ни питат, сега време ли е за имуностимуланти? Изобщо мнението ви за имуностимулантите? Няма еднозначно мнение. Те са изключително полезни, когато са добре показани. И не трябва сами да си назначаваме, нали? В никакъв случай. Дават доста и неприятни последствия. Благодаря ви много за този разговор. Продължаваме сега с един сюжет от Хисария. Две от най-посещаваните минерални чешми в Хисария. Тази на колонадата и водопийния павилион Момина баня вече са с лимит и от тях може да се пълни до 3 литра. Ограничението е наложено от общинската управа, тъй като много от хората, които идват в курортния град, пълнят вода в тежки туби и големи количества, което разбива чучурите и съответно и мрамора. Станислава Христосова обаче сега ще ни разкаже повече.
Добро утро. Намирам се до чешмата на колонадата. Може би заради ранния час още няма туристи, които да си пълнят от лековитата вода. Тя помага в лечението при стомашно-чревни заболявания, но това, което може да покажем, е, че наистина има множество пукнатини по дъното на чешмите. Знаем също така, че и наскоро са били подменени чучурите, от които излиза лековитата течност, но какво точно наложи да бъде издадена такава по-скоро заповед или лимит и да бъде поставена табела, с която се забранява пълненето на вода над 3 литра, както и прикачването и, защото разбрахме, че има тук много туристи, които идват от цялата страна, слагат маркучи, оттам си пълнят също така съдовете. Повече ще ни разкаже кмета на община Хисар, инженер Пенка Канева, с която ще разговаряме тази сутрин. Добро утро! Добро утро на вас и на зрителите на БТВ. Бенете. На Бенете. Това, което аз искам да кажа, че водата е природно богатство и тя е за всички. Но просто трябва да ползваме наливането на минералната вода разумно, защото наливайки големите съдове, увреждаме както чучурите, така и мидата на водопийния павилион. А този водопиен павилион е една от емблемите на нашия град. Розовия мрамор вече няма как да бъде възстановен. Може да му се прави ремонт, но в един момент ремонта просто ще бъде невъзможен и тогава този хубав павилион трябва да бъде разрушен. Кога е построен? 60-та година на миналия век е построен павилиона, когато са благоустроявани отново и парковите, и алеите в парка. И тогава тази емблема на града е направена, за да се ползват жителите и гостите на града, но както е записано в член 41 от Закона за водите, разрешителното, което се дава на общината, е за пиене и наливане на малки количества вода. Малки количества вода години наред са наливани ето в това съдчи, което е така нареченото хисарчи, от което водата ликува. С такова съдчи хората са си наливали сутрин едно съдче, след обяд едно съдче, което медицинските работници в града са предписвали, за да може водата да бъде лековита. Какви сигнали имате? За кое наложи да издадете такава заповед и да забраните, и да поставите лимит? Имаме общинска охрана, която сигнализира редовно, че тук има много хора, има струпване на хора, които идват с бусове, с огромни пластмасови бутилки, поставят ги вътре в мидата и наливат вода от всички чучури едновременно, която вода, когато съда се напълни, е тежка, трудна за изнасяне и при изнасянето на бутилката се разбиват както чучурите, така и самата мид. Няколко пъти, когато е имало фрапиращи случаи и когато някой решава, че може да си сложи маркуча на чучура и да си пълни директно в буса, тогава сме налагали глоби. Иначе тук има човек, който прави забележка просто хората да спазват правилата. Четири или пет човека, те не са много. Нашата цел не е да събираме средства от глоби, а просто да накараме хората да спазват правилата. Виждаме, че сте поставили за глоба от 50 до 2000 лева. Да, но глобите, които сме налагали до момента, са от 50 лева. Няма по-голяма глоба сложена. Както казвам, целта не е да събираме средства от хората, а просто да запазим това, което имаме и за бъдните поколения, да може и нашите деца да ползват природното богатство. Има обаче също така проблеми и с чешмата, която е до водопийния павилион. Нарушена ли е също така там мраморната основа на чешмата? Да, в града има 4 водопийни павилиона. Навсякъде има повреди, които са от тези тежки бутилки и от вандалския, бих казала, начин, по който се налива минералната вода. Не се ли притеснявате, че това може да отблъсне туристите, които идват в курортния град? Ами, туристите, които идват в курортния град, все пак трябва да се съобразяват с правилата, които има в този град, за да може да запазим това, което имаме и за идните поколения. Да може и след тях идващите туристи също да се радват на богатството, което имаме в града.
Минути преди да направим прякото включване, тук на място дойде местен жител с половин литрово шише, което си наля и каза, че за да бъде ефективна водата, която се консумира, е необходимо на ден по един или два пъти да се налива, а не в огромни количества, която да застоява съответно в домовете и в къщите и да се консумира след това. Той призова, че това трябва да се опазва, както и абсолютно всички други минерални извори в Хисаря, защото това е символа на курорта. Така е, трябва да се опазват. Наистина, благодаря ти, Станислава. За кратко прекъсваме за реклама, а след това ще си говорим с Атанас Ворнаджиев за това, защо Борислав Михайлов в крайна сметка се отказа да се отказва. И така, както знаете, уважаеми зрители, Борислав Михайлов се отказа да се отказва от поста си президент на БФС. Защо? Как се промени намерението му за оставка? И какво се случва в футболната ни централа? Това ще коментираме сега с вице-президента на БФС, Атанас Ворнаджиев. Добро утро, господин Ворнаджиев. Добро утро на вас и на вашите зрители. Вас изненада ли ви това решение на Боби Михайлов вчера? Ами, вижте, не беше неочаквано, тъй като нека да кажем, че абсолютно всички проверки, които бяха в футболния съюз, приключиха и приключиха с констатация, че няма открити нарушения. Имаше съмнения, когато господин Михайлов се оттегли. Имаше обвинения към Българския футболен съюз и към ръководството. Поради тази причина той подаде оставка и се оттегли. Повече от година и половина по една или друга причина нямаше конгрес, а тази причина е пандемията. И след като приключих, пак казвам, всички проверки, а те наистина бяха от всевъзможни институции в държавата и не се откри нищо нередно, абсолютно логично е той да си оттегли оставката. Вие коментирате юридическата страна на нещата, но мнозина се запитаха за моралната такава. Има ли морален казус тук? Какво имате предвид под морална? Когато веднъж си поел отговорност за нещо, което смяташ, че се е случило и по твоя вина като ръководство, и след това казваш ми, всъщност аз размислих и не съм виновен. Ами, не, пак казвам, той се оттегли, за да бъдат извършени тези проверки. Няма морален казус тук в случая. А всички критики през тази година и половина, а и не само за състоянието на българския футбол, за успехите и неуспехите в последните години, те не са ли морален казус? Вижте, българите сме царе да оплюем някой. Нека все пак да имаме предвид, че Борислав Михайлов беше 8 години член на изпълкома на УЕФА и там получи заслужена оценка за своята работа, както на самия него, така и на Българския футболен съюз. Нивото на българския футбол е такова, каквото е към момента нивото на държавата ни. Това чухме и вчера и от него, но ако е отражение футбола на състоянието на държавата и ако в държавата се търси някаква промяна, каквато чуваме постоянно от политиците, не трябва ли да има промяна и в българския футбол? Вижте, това го решават футболните хора и тази промяна дали ще бъде извършена, ако има такава въобще, дали ще бъде извършена края на юни или февруари до година, не мисля, че е от значение. Тогава защо се разигра всичко това в последните месеци и защо едва ли не се изчака да се кандидатира Бербатов и тогава да стане ясно това решение? Има ли връзка между едното и другото? Не мисля, че има такава връзка. Пак казвам, връзката е в приключването на проверките, които бяха от всевъзможни органи в страната. Там е връзката, а не в това дали един или друг се е кандидатирал. Защото освен Бербатов, знаете, че има и други заявени кандидатури и те не мислят, че са по-малко стойностни. Намирисва на страх и паника. Така коментира Бербатов това решение.
Негово право е в една предизборна кампания, каквато неминуемо всички се намират, ще бъдем свидетели и на други твърдения. Например? Имаме едно много интересно първенство с оспорвани срещи в момента, с два отбора, които участваха в Лига Европа през изминалия сезон. Имаме доста добри резултати при младежите, при юношите. Липсват резултатите в мъжкия национален отбор. Ние сме си говорили с вас много пъти на темата защо липсват тези резултати. И аз винаги съм твърдял, че липсват, защото футбол е социален феномен. И ние трябва да разберем, че във всички големи градове футбола трябва да се развива. Но това развитие на футбола трябва да бъде направено заедно с държава, с община и с футболен съюз. Не може една организация, каквато е футболния съюз, да оправи футбола в страната без съдействието на държава и на общини, без цялото общество да насочи своето внимание към управлението на тези футболни клубове. Извинете, това колкото е вярно, обаче все пак нека да кажем, че БФСС е независима организация от държавата и поне такава би трябвало да бъде, нали? Тя е независима. Аз казвам, че са необходими общи усилия. Общи усилия, за да върви футбола напред. Имаше ли политически натиск в решението Борислав Михайлов да подаде оставка? Не мисля, че имал политически натиск. Той самия вчера говори на тази тема и каза, че не е имало такъв. Приключи ли времето на безвластие в БФС? Аз не мисля, че е имало време на безвластие в БФС. Пак казвам, не случайно всичките тези органи, които проверяваха, не откриха нищо нередно. И нека да спрем да хвърляме така голи обвинения без факти и без нищо, само да казваме този или онзи е такъв или онакъв да се сипят обиди и обвинения без факти. Аз по-скоро имах предвид, включително и последната година и половина, кой управляваше БФС? Каква е оценката ви за тази година и половина? Година и половина го управляваше, изпълняващ длъжността президент, беше Михаил Касабов. Който е също човек с много сериозна репутация, както в България, така и в чужбина. Какво се промени за тази година и половина или какво очакваме да се промени до февруари тогава, когато ще е следващия конгрес, евентуално? Не е евентуално, това е сигурно. Нали, няма евентуално, защото февруари конгрес на футболната централа ще има. Със сигурност промяната е факт от вчера. Увеличиха се отборите от 14 на 16. Пак ще има плейофна фаза. В момента има изготвена работна група, която обсъжда детайлите и на следващия изпълком ще бъде взето решение и ще бъде осведомена на обществеността. Благодаря ви, господин Фурнаджиев. Всички любители на футбола се надяваме да имаме едно по-интересно първенство. Очевидно, че битката за титлата тази година отново се завърта около един отбор и той ще бъде шампион, в което не казвам, че има нещо лошо, след като той е най-добрия, очевидно. Нали така? Очевидно е най-добрия и мисля, че заслужено към момента водят в класирането, но той е най-добрия, но не е с такава разлика, каквато беше в миналите години. Трябва да го кажем, че имаше доста равностойни матчове. Знаете, че в момента въвеждаме и системата ВАР, което допълнително ще внесе спокойствие сред футболните среди и ще доведе до по-голяма обективност на терена. Благодаря ви много за това включване в деня. Започва с да и не на финала. Вие подкрепяте ли Борислав Михайлов в това негово решение да остане в крайна сметка до края на своя мандат? Я ти благодаря. Може би господин Фурнаджиев не чул финалният ми въпрос, но няма значение. Така или иначе стана ясно, че вчера всички са гласували за това да се проведе редовен конгрес в февруари месец. Толкова по тази тема за сега, въпреки че коментарите вярвам, че ще продължат и за напред. Отваряме политическата тема в нашето предаване. По-скоро ще се говорим и за финансите на държавата. Тук вече е Георги Ганев, депутат от Демократична България, председател на парламентарната комисия по финанси и бюджет. Здравейте, добро утро. Здравейте, добро утро.
Постоянно чувахме в колко деликатна ситуация се намираме в момента, след изборна, с различни разплащания, очаквания на някакви евро, пари и прочие, прочие. Пак нямаме правителство. Та в каква ситуация се намираме? В оставка. Да. Нямаме ново правителство, поне не се задава такова. Да. Та в каква ситуация сме, господин Ганев? Икономически? Икономически ситуацията не е добра, но това се дължи основно на икономическата криза, която се получи в резултат на заболяването от COVID и в комбинация с мерките взети, за да бъде овладявано това заболяване, се ограничи значително стопанската дейност на редица сектори, някои от които за България доста важни, като примерно туризъм и транспорт. И за това икономиката отбелязва спад. Не насякъде има. Примерно, домакинското потребление изглежда върви добре. Не е регистрирал спад през миналата година. Още нямаме данни за тази, но изглежда, като гледаме приходите, специално по косвени данъци върху потреблението, продължава и тази година да държи определено ниво. Но иначе доста сериозни сегменти от икономиката са в спад. Първите месеци на годината повече харчеше ли държавата? И за какво? Първите месеци държавата харчеше повече, отколкото обикновено харчи в началото на годината. И основно това се дължи на две неща. Първото са мерките срещу заболяването. Те са два типа. Самите здравни разходи, които се увеличават и, разбира се, различните схеми на компенсация на работещите в здравния сектор, които особено тези, които са изложени на по-сериозна опасност. Това обаче по-малката част от увеличението на разходите. По-голямата част се дължи на така структурно заложени в бюджета, т.е. резултат на политика неща, на увеличение първо на пенсиите, които първо се увеличиха от средата на миналата година, след това има и добавки от 50 лева към тях. И на второ място увеличените заплати в публичния сектор също така значително натоварват разходната част на бюджета от самото начало на годината. Тоест, вие смятате, че това са оправдани разходи и нямало нещо прекалено? Можем безкрайно да спорим дали са оправдани или не като политика, като философия, но със сигурност те обясняват една голяма част от увеличението на разходите в бюджета от началото на тази година насам. А какъв е бюджета в този един момент? Има ли дупка? Този термин дупка винаги ме развеселявал. Вкара се в политическата риторика. Има дефицит. Това е нормалният термин. Експертният, да. Да, към последните данни, с които със сигурност разполагаме, има дефицит на бюджета към края на март. Обикновено в началото на годината, първо три месече, той не е на дефицит, но отново намираме се в необикновена ситуация. Към края на април министъра на финансите, господин Ананиев, при изслушването в парламента, изрично споменат се, очакват, плюс-минус, но очакват към края на април да бъде на нула бюджет. Тоест, да кажем, няма дупка. Въпреки че обикновено пък той е на излишък по това време, но тази година да няма дупка. Но има ли пари до края на годината? Трябва ли да се актуализира бюджет? Тук стигаме до любимия ми икономически отговор на всички въпроси. Зависи. Основно зависи от това как ще се развива ситуацията с вируса. Ако имаме нова една или, не дай Боже, две вълни на пандемията, няма как с така структурирания бюджет да се издържи, защото това веднага означава от една страна разходи по-големи, от друга страна поради предполагаеми мерки и затваряне на определени стопански дейности и по-малки приходи. Но ако няма така следваща вълна, дай Боже, или поне не е нещо твърде сериозно, е възможност разумно управление на бюджета, както е заложен в сегашната рамка, да се изкара до края на година. Тоест не е толкова драматично, колкото някои анализатори сочат, че сега веднага трябва да бъде внесен проект за такава актуализация. Иначе няма да се разплащат и икономическите мерки и нещата, които са обещани. Ако не се променя нищо, сега това включва спиране на 50 лева добавка към пенсиите. Нали? Защото бюджетът е планиран тези пари да спрат някъде през годината. Така че това, което казвам, включва да спрат да се дават тези пари. Ако искаме да продължим да се добавят тези 50 лева за пенсионерите,
тогава най-вероятно бюджета ще трябва да се ревизира, доколкото гледах оценки. Това включва някъде около 1 милиард и 300 милиона до края на тази година. Левове, които не са предвидени в бюджетната рамка. Освен това, колегите, които настояват за ревизия на бюджета, са внесли редица законопроекти, които натоварват бюджета с още допълнителни разходи, отвъд тази рамка, която е заложена. И аз не мога да си представя как те могат да се случат, без да се ревизира самия бюджет. Да, питам ви, защото и политически се обвързва тук въпроса. При липсата, пак казвам, очевидно на скорошно ново правителство, на ново управление, с някакъв хоризонт на действие на това Народно събрание, вчера чухме около един месец, какво ще се случи в този един месец? Ами дори по-малко от един месец на мен ми изглежда. Ако ще се отива към служебно правителство, това трябва да стане до средата на месец май. Нищо особено не може да се случи, защото за да се промени закона за бюджета, другите закони могат да се променят, но за да се промени закона за бюджета, трябва инициативата да дойде абсолютно задължително по конституция от Министерски съвет. А сегашният Министерски съвет изобщо не проявява подобна инициатива. Вчера чухме от министър Ананиев, министъра в оставка, че няма повод за тревога. Така чухме, поради което в момента Народното събрание не може. Няма право, народни представители нямат право да внасят предложение за промяна в закона за бюджета. Конституцията дава това право единствено и само на Министерски съвет. Поради което, при положение, че Министерски съвет не внася такива предложения, не може да се пипа закона за бюджета. Отново могат да се пипат други закони. Те могат да натоварват, естествено, държавата с разходи, но в закона за бюджета тези разходи не са предвидени. Да, затова и попитах и вашето мнение. Наистина и като и икономист, и следите тези процеси не от вчера. Наистина, каква е вашата оценка за ситуацията? Чухме на управляващите, че не е драматична. Ситуацията е, за мое съжаление, едновременно и политическа, и икономическа. Ако беше само икономическа, по-лесно щях да разсъждавам. Това, което аз виждам като възможност, е очевидно много по-огромната вероятност е този парламент скоро да изчерпа способността си да създаде правителство, да се назначи служебно. То ще може да тегли дългове на вътрешния пазар и доколкото остава от приетата преди години програма за 16 милиарда, може и на външен пазар да се финансира. Изпълнявайки закона за бюджета, там все още има място за 3,7 милиарда лева да се тегли дълг. С това, ако няма достатъчно приходи да финансира държавните разходи, докато се избере парламент, в който вече може да се внесе промяна на бюджета и тя да бъде приета. Тоест има план и за тегляне на нови заеми? Да, той съществува. Той си е отворен. Този план не се е променил и до момента тази година Министерството на финансите е теглило 800 милиона. Закона разрешава 4,5 милиарда да бъдат теглени, така че тези 3,7 милиарда продължават да са възможни. На финала на нашия разговор в предизборната кампания щедро се обещаваха и различни социални плащания, облекчения за бизнеса и прочие. Сега от Демократична България предлагат облекчен режим за регистрация по ДДС като икономическа мярка. Кога тя ще действа и на кого тя помага? Тя отваря възможност за избор. Не задължава никого в нищо. Към момента, ако нечий оборот, дори ако сте физическо лице, да речем, и генерирате достатъчно оборот, примерно имате собственост и давате под наем, сте задължен да се регистрирате по ДДС. Което за много хора представлява утежняване на обстоятелството. За други хора би било желателно. Сега ние предлагаме да се вдигне този праг до там, където в рамките на Европейския съюз той ще отиде до 3-4 години, 85 000 евро, да е прага, над който регистрирането по ДДС да е задължително, но до този праг хората да могат да избират дали да се регистрират или не. Това е определено за определен тип бизнеси, ще е категорично облекчение, за по-малки бизнеси. А за другите няма да е утежнение, защото те така или иначе предпочитат да се регистрират. И това е нашето предложение. Сега тънкият момент е да се изчисли това дали и колко би струвало като приходи по ДДС в бюджета. Нещо, което смятаме колко да питаме финансово министерство. Не особено много. Значи ДДС е едно огромно приходно перо. Мисля, че вече в двуцифрените числа милиарди левове
на година. Не мисля, че това би му струвало повече, и то статично погледнато, от няколко стотин милиона лева на година. А динамично, ако това наистина допринесе за по-голяма стопанска активност, може, както му казват американците, да плати само за себе си, т.е. по други пера да дойдат повече приходи заради тази освободена активност. Благодаря ви за този разговор. Тази тема, така или иначе, тепърва ще следим, защото очевидно, както сам казахте, икономическата и политическата страна на нещата се събират някъде в някаква гледна точка. Да, искам да е само икономическата и политиката да е ясна, но не сме в тази ситуация. На мен не се иска и икономиката и политиката да е ясна, но може би това пък предстои. Останете с нас, уважаеми зрители, продължаваме със следващия разговор. Благодаря, Свети. Последните политически решения и последното обтягане на отношенията ни с Русия, всъщност, ще коментираме в следващите минути с Георг Георгиев, заместник министър на външните работи в оставка. Добро утро, здравейте! Добро утро! Да започнем с последното развитие на нещата, свързано по уста София-Москва. Вчера прокуратурата каза, че открива руска намеса в 4 взривени склада в България назад във времето. Имаше реакция от Москва, разбира се, и да кажем иронично, че сме искали да надминем и чехите в такива открития. Какво се случва всъщност? Само ако ми позволите, ще направя едно уточнение, че вече не съм заместник министър, а съм член на парламента. Просто благодаря, за да не... извинявам се за тази неточност. Просто за да не... Да. Разбирате, има значение. Друга битност сте ни гостували по навик, да. Мисля, че това, което прокуратурата вчера каза, от една страна демонстрира изключително старателните усилия, които са положени от страна както на прокуратурата, така и на специализираните служби, за това да се грижат за националната сигурност на България. Това е поредното действие в посока защита интересите на нашата страна. Ако отчетем също шпионския скандал, който беше разкрит, ако отчетем това, че много последователно се работи в посока българската национална сигурност в нейните много измерения да бъде гарантирана. Сега това бе едно следващо постъпление, което определено можем да твърдим, че буди известна тревога. Факта, че толкова опасни за общественото здраве събития са настъпили, макар за щастие да няма жертви в тези 4 инцидента, но връзката между Скрипал, между взривовете, между отравянето на Емилиан Гебрев, обоснованото твърдение, което направи вчера прокуратурата, е нещо, което следва да ни кара да се замислим в цялост. Но видяхме позицията на ЕМКО, който казва, че за пореден път държавата се опитва да се изми ръцете по някакъв начин с тяхната фирма, ако правилно перефразирам. Имаме ли достатъчно доказателства, така да ви попитам, за всичко, което твърдим? Доказателствата ще бъдат изложени във вид и по начин, по който компетентните органи считат. Но в случая със сигурност аз не бих се доверил на частната фирма, отколкото на българската прокуратура. За да се направи едно такова изявление, само по себе си този акт означава нещо. Той се прави в момент, в който органите са достатъчно уверени в това, с което разполагат, за да могат да го обявят и пред обществеността. Защото това е новина, касаеща не само нас тук вътрешно политически, но в голям смисъл и нашето представяне на международната сцена. Така че онова, което в България се случва сега, то резонира и сред нашите международни партньори. Така че съм абсолютно убеден, че колегите, щом са предприели стъпката да говорят, значи разполагат с нещо солидно. А какво ще последва от тук нататък? Защото изнасяйки тези данни, до тук ако се спре, са само прехвърляне на някакви искри, дипломатически, може би. Може ли да последват някакви други реакции, включително санкции? Какво очакваме от това, като го изнасяме като данни? Всички възможности са на масата. Както знаете, днес руския посланник е поканена в Министерство на външните работи, така че това е политическото действие, което държавата може да предприеме по изясняване на каква е все пак и отсрещната позиция. Но ние смятаме, че държави, които се зачитат взаимно, уважават националния си суверенитет, искат да работят като равнопоставени партньори, в това влиза и да зачитат интересите си, би следвало да подхождат и по определен, съобразен с международните норми и международното право начин. Аз ви питам, защото и преди с вас сме коментирали предишните шпионски скандали, които се случиха пак по същата тази ос. Да, до кога ще е това обтягане на отношенията и защо се случва точно сега?
То не е нито търсено, нито инспирирано от България по какъвто и да е начин. Напротив, ние можем да твърдим, че сме обекта на такава агресия и на такива постъпления. Това, което България прави чрез прокуратурата, чрез специализираните служби, чрез МВР, е да защитава себе си, а по този начин и интересите на Европейския съюз и на своите партньори в Европейския съюз. Така че ние не сме направили нищо, което не би се очаквало от която и да е друга държава, която идентифицира на своя територия подобни постъпления. Да поговорим малко и за другите неща, които се случат в вътрешната политика на страната. Едно решение, за което питаме и днес нашите зрители на Фейсбук страницата, трябва ли според тях да се закрият специализираните съдилища и прокуратура. Вашето мнение по тази тема? ГЕРБ пак май останахте единствените против. Ами, в голяма степен това, което казахме и до момента, е отговор на въпроса трябва ли. Ще започна малко по-далеч във времето, от 2009 година, когато именно Европейската комисия чрез механизма за сътрудничество и проверка бе тази, която препоръча на България да създаде специализирани органи към съдебната власт, специализирани съдилища, специализирани прокуратури, които да се занимават с борбата с организираната престъпност и борбата с корупцията. А какво свършиха те през това време? Сега виждаме, че най-големите рупори, стожери, най-големите борци с корупцията и с организираната престъпност, колегите от Да, България, са тези, които предлагат закриването, забележете, не само на съдилищата и прокуратурите специализираните, но и на КОМПИ. В момента това, което те правят, е да блокират работата на една служба, която към момента се занимава с това да запорира имущество за над 3 милиарда на организираната престъпност, на олигарси, да освободят, явно искат колегите, този ресурс, защото една кампания мина, друга предстои. Знае ли човек какво имат предвид? Но това ти в един момент да изтъкваш всички доклади, всички препоръки, които са дадени на държавата ни, да ги ползваш по всевъзможни политически и други начини, да критикуваш правителството години наред за действия, които сега ти предлагаш институциите, които са се борили с онова, за което ти си говорил, да бъдат закрити. Вие сам казахте, с тази цел те бяха създадени. Аз пак ви питам, какво свършиха за цялото това време, защото просто да има едни структури, които нещо трябва да свършат, но не правят. Защо са? Ами, то е очевидно. Колко олигарси, свързани с организираната престъпност, фигури са в арестите. Колко? За над 3 милиарда лева са запорирани средства от КОМПИ. Ами, имената сте ги вадили вие самите медиите. Да, но до осъдителни присъди някой нещо окончателно да е чул, да е разбрал. Осъдителната присъда е резултат от многомесечна, понякога многогодишна работа, събиране на доказателства, особено когато се касае за тежки престъпления. Престъпления развивали се в години наред. Няма как да искаме за броени дни да се стигне до осъдителни присъди. Вчера чухме от БСП да казва, че тези структури бяха създадени за да разследват властта, са се превърнали в структури на властта. Как гледате на това обвинение? Тезата, която в момента развиват няколко партии, за съжаление, но тук трябва да кажем много ясно, че Да, България и Христо Иванов са водещите в това, защото те внесоха предложението за закриване на КОМПИ и специализираната прокуратура и специализираните съдилища, е много несъстоятелна. Защото едно е да искаш да реформираш някаква система, да я промениш по някакъв начин, ако считаш, че тя не работи или не функционира така, както трябва. Друго е да искаш да я ликвидираш. Това, което колегите правят в момента, искат да ликвидират и КОМПИ, и специализираните органи на съдебната власт. И за какво искат да го направят? За какво? След като изброихме толкова много причини, поради които можем да твърдим, че тези мъже и жени са си свършили работата добре, започвайки от шпионските скандали, минавайки през проблеми и престъпления, като битовата престъпност, като телефонните измами, които засягат най-социално уязвимите. Какъв е от цялото това? Ние ще ги чуваме тези неща. Те са медийно известни. Резултатът е ясен, включително и от докладите, които са публикували Европейската комисия, механизма за върховенство на закона също. През 2019 година Европейската комисия препоръча отпадане на механизма за сътрудничество и проверка за България и специално акцентира върху темата борба с организираната престъпност. Специално доклада акцентира върху това, че ние сме се справили много добре в борбата с организираната престъпност. Механизма за надзор беше променен просто към всички държави. Колегите искат всички държави, България и Румъния, само под механизма сътрудничество и проверка, те препоръчаха отпадане за България конкретно. И организираната престъпност и борбата с нея бяха изрично посочени. И колегите сега искат да ликвидират органите, които се справят и се борят с тези проблеми. Изключително изглежда, че
трябва да бъде освободен един ресурс на мафията и олигархията, защото това се случва в момента с постъпленията за ликвидиране на тези служби. Финал на нашия разговор, нека да кажем няколко думи и за националния план за възстановяване и устойчивост, който в крайна сметка май ще бъде предложен такъв какъвто е в Брюксел. Трябваше ли да се водят толкова много дебати покрай този план, в крайна сметка, които не доведоха до кой знае каква промяна? Планът е безкрайно важен и той е готов от известно време. Проблема с плана беше, че той се използва като един параван в Народното събрание и всъщност чрез него дневния ред беше подменян и той беше употребен в посока да се залъже обществото какво всъщност трябва да се случи в Народното събрание. Защото ако вчера проследим как се промени дневния ред на събранието, от теми свързани с партийната субсидия, с комисията за Росенец. Днес ще разглеждаме само изборен кодекс. И ще има ли заседание днес, между другото? Да, има извънредно заседание, но с много различен от вчерашния дневен ред. Затова казвам, че вчера в дневния ред... Ще се състои, защото вчера се провали заседанието, затова ви питам. Да, поне така се надяваме. Насрочено е, но теми, които бяха свързани с комисията за разследване на Росенец, за промяната в закона за политическите партии, която е по същество партийната субсидия, тези точки отпадат от днешния дневен ред. Днес ще се разглежда само правилника за организация дейността на Народното събрание и изборния кодекс, което изглежда са двете други големи теми, освен ликвидацията на КОМПИ и специализираните прокуратури и съдилища, които вълнуват това мнозинство в момента. Благодаря ви за това интервю. Ще разберем и каква работа ще свърши днес Народното събрание по тези теми, които и сега маркирахте. И останалите, разбира се, такива. При това сега обаче са новите в 8 с Румен Йовчев. Останете с нас. Така, здравейте отново, уважаеми зрители. Това, което ви показват в момента колегите, са нашите специални гости в днешното ни предаване, защото на Велики четвъртък, както знаете, разбира се, по традиция се боядисват яйца. Ние обещахме, че ще спазим тази традиция. Веднага след като Павлета ви каза и прогноза за времето, вече се присъедини, няма търпение, виждам също да боядиса. Аз също ще помогна малко по-късно. Това сега ще ви представи нашите специални гости. Те, между другото, не за първи път боядисват яйца. Миналата година, доколкото разбрах, отново сте го правили с благотворителна идея. Може би ще ни разкажете малко по-късно и за това. Само че онлайн заради пандемията. Сега пак ще го правите онлайн, но първо пък ние ви предоставяхме тази възможност да се случи и в нашето студио. Добро утро! Може би всеки един от вас да се представи. Как се казваш ти? Да, микрофона достатъчно ви чува, не се притеснявай, не го взимай. Така. Аз се казвам Краси. Краси? Васил. Васил. Дамите? Божидара. Габриела. Габриела. Разкажете ни повече за тази инициатива и изобщо за всичко, което правите, за да опазите традицията и на днешния празник. Много ви като техни учител. Много ви благодарим за поканата. Ние сме неделно училище към храм Рождество Христово и сме много щастливи днес да можем да покажем как се боядисват традиционно яйца. Може би после, ако остане време, да ви разкажем символиката на червеното яйце. Да, със сигурност и това ще се случи. Започвайте. Започваме. Павлета, хайде. После ще видим. Да. Първото яйце какво трябва да бъде? Червено. Първото яйце, деца, какво трябва да бъде? Червено. Аз вече подсказах нещо. Не го знаеха вече. Да, да, добре. Хайде, започваме тогава. Ами, господин министър, както виждате, тук вече е Емил Димитров, министър в оставка на околната среда и водите. Ние ще си ги гледаме как да боядисват, но и докато говорим сериозни неща с вас отново. Добро утро. Да, добро утро. Така е. Велики четвъртък, ние пак за въздух си говориме, води, почви, замърсявания. Ама за лоши неща май пак, така ли се очертават? Ами да, тази година се очертава да е много трудна по областта на екологията. Първо трябва да се занимаваме с пластмасите. Никой не се интересува, ми ли избори нямаме ли, кой какво мисли по темата. Просто трябва да приложиме съответните мерки. В България имаме два проблема по отношение на въздуха. Едното е, което е фините прахови частици. Държавата трябваше 33 милиона всяка година, последните 3 години, да даде, за да могат общините да приложат мерки. Защото сме в процедура. Предстои да разберем каква е глобата общата и всеки ден, която ще плащаме от дъна на влизане на присъдата нататък. Което изобщо не е добре, защото сме пропуснали много време години назад. Също така, трябваше да дадем едни 7 милиона на Горна Оряховица, защото 7 общини трябваше да получат пари: София, Смолян, Видин, Бургас, Горна Оряховица. И тъй като имаше дела за Горна Оряховица, сме на път да загубим 111 милиона от Европа. Или един път 100 милиона не дадохме на общините, още един път 111 милиона пак не даваме. Това е по отношение на фините прахови частици.
Другото е, които са комините, промишлеността. Само за да приключим тази тема. Така казвате, не дадохме, пък ще загубим. Много лесно някак се звучи. Не е лесно, не е от години. Ами да, за това питам. Кой носи отговорността за това? Ами най-лесно. Няма. Коронавирус, нямаше пари. Това казват и се приключва. Аз за Горна Оряховица бях готов, даже бях осигурил парите, но няма пари за коронавирус. И сега ще загубим 110 милиона. Коронавирус има от една година. Това е проблем година, зато не става сега просто е така. Аз говоря за моя период. Не мога за цялото човечество. Следващия проблем, голям, който ни е с промишлеността. Всъщност, само за една станция, и то в Гълъбово, ние имаме процедура. И съда рано или късно ще ни попита какво правиме там. Тази година аз на няколко пъти ходих в Сърбия, в Унгария, в Австрия, в Германия. Даже един от най-добрите хора, специалисти в областта на екологията в Австрия, нали? Николай Попов, ме заведе в Виена да видя завода, в Линц да видя пречиствателната станция, в Мюнхен. Ние правим неформални срещи няколко пъти тази година. И той дойде миналата седмица и каза така: при нас е постъпил сигнал за случващото се в Гълъбово. Там какво се случва? Там имаме 4 мощности. Значи Контур Глобал, АЕС, Брикел, на около 30 км се намира ТЕЦ Марица Исток 2, той по-малка роля играе. И имаме една станция, която в миналите години е давала по 60 до 80 пъти превишение. През миналата година имаме 28 пъти само. В сравнение с предишни години е добре. Тази година имаме 2. Но всичко се случва петък, събота, неделя. Петък, събота, неделя. И те дойдоха австрийците и казаха: заведете ни петък, събота, неделя, да видим какво представлява завода. И аз като ги заведох, те видяха. То пуши през прозорците. Пуши комин, който не трябва да пуши. И сега, когато ние, примерно, дали ще направим акт или не, това е най-малкото нещо. Ние ще направим акт след 3 години, някой ще плати акта или няма да го плати. През тези 3 години, когато идват да ни наблюдават, с кои очи аз да кажа сега на всичките това, тя е само една станция. Тя много рядко пуши, много рядко дава да се задейства. Но иначе полагаме всички усилия. И те дойдоха, като видяха как целият етаж пуши и комина пуши, който не трябва, само при разпалване, и то се съобщава за това нещо. Но господин Димитров, не само те, че са дошли и са видели. Вие сигурно сте говорили с хората, които живеят в Гълъбово. Това е техният живот години наред. Те Гълъбово, понеже получават безплатно парно за училища, за общини и така нататък, мога да кажа, че и парфюм излиза от комина. А, не чакайте малко. Проблем това, че училищата и детските градини е едно, а хората, които живеят там, са друго. Проблемът е, че тази станция, която е в Гълъбово, по никакъв начин не мога да кажа точно от този завод, а не от съседния. И тази анонимност никога не може да докаже, че е точно от мен или от колегата. Достигнахме до това положение, че в момента, ако отидете и видите завода, цял един етаж над котела, през прозорците излиза дим. А той и излиза съседници. Ние ще напишем акт. То ще се обжалва. Съда ще каже: кажете, че точно този дим е отишъл в станцията в Гълъбово, а не от съседния завод. Ще се мотаме 3 години. Кажете ми, като дойдат сега и ни осъдат, защото рано или късно ще дойде в България искане. Кажете какво сте направили там. Какво да кажа, че и нови санкции ли се задават тогава? Много голями санкции. Колко? Те са дневни. Оставете вие, че началната глоба, примерно 200 милиона начална. Ма тя е всеки ден, примерно по 100 хиляди, по 200 хиляди, по 500 хиляди. И пак, кой ще трябва да ги плати? Както при общините, те не са заинтересовани да прилагат мерки, защото държавата плаща, при бизнеса е по същия начин. Не са много заинтересовани да влагат инвестиции, защото държавата ще плаща. Нека пак да припомним обаче, там в Маришкия басейн, кои бяха частниците и кои бяха държавата. Не мисля, тези 4 мощности. Така, при самото Гълъбово се намират Брикел, до него е АЕС. На около 3-4 км се намира другата централа, Контур Глобал. На 30 км се намира ТЕЦ Марица Исток 2. Или ТЕЦ Марица Исток 1, 2, 3 и Брикел. Те сега са с нови наименования единицата и тройката. Аз ще питам, кой ще плаща? Частника ще си покрие ли глобите? Частника глобата от 10 до 500 хиляди. Мога да го глобявам всеки ден. Това с какво ще помогне? Аз искам да не пуши този покрив. Когато дойде Николай следващия път и иска да го заведа там, да покажа, че това нещо вече го няма, че този комин не пуши. А той казва, след като аз го знам тогава от Австрия, вие в България защо тук не предприехте някакви действия? Защо не може да се накара да. Защото като го спреме, после се да казва, че не е сигурно, че той е замърсил и държавата му плаща за периода, през който е бил спрял и не е работил. И върви ми докажете, един... че той го прави. Аз го виждам, че го прави, но не мога да докажа, че на станцията замърсяването е неговото. И съда пада всичко. И в крайна сметка държавата ще плати. Та това е по отношение на въздуха.
Хората знаят какво се случва, а от мен се иска като министър да кажа, това е изолирано явление, много е случайно, еднократно е, на никой не пречи и всички са щастливи, само една станция. И от личен опит, защото познавам този регион доста добре, хората там са наистина, може би за това и вие по този начин реагирахте, като ви попитах, там има е поминъка и всички работят там в тецовете. Не искам да се закрива завод, не искам да се закрива мощност, искам да има чист въздух, защото плащаме за мръсен въздух и за фини прахови частици. И позволете ми, нали, накрая да кажа само две думи. Нека политиците в момента в парламент да не се упражняват на тема РДФ, защото ние направихме център, който за 45 дена, благодарение на премиера и на прокуратурата, успя да затвори границите. Всичко е под контрол. Знае се какво се изгара. Спряхме всички тецове да горят без тец, Марици, без тец Сливен, който е 2 камиона дневно. Не горят отпадъци много малко. В тецовете. Да, не горят отпадъците. И всичкото това, което е постигнато сега, да налагаш международни норми какво да се прави с РДФ-а, гоним инвеститори. При мен дойдоха турски посланник, дойде белгийски посланник, дойде редица посланици, които са притеснени от това, което се случва в момента в областта на бизнеса. Ами големи инвеститори, които искат по милиард, милиард и 200 милиона да инвестират и да решат наш проблем с РДФ-а, ние ги гоним с закани от парламентарната трибуна. Това ще забърнем, онова ще разрешим, това ще направим. Тази седмица, с която предстои след празниците, те за нас са празници, ще се вземе решението дали тази инвестиция от 1 млрд. 200 млн. Да дойде в България или да отиде в която и да е друга държава. Защото това е все едно. Имаш завод, идва Volkswagen да прави коли в България и ти кажеш, ние смятаме да забраним чужди фирми да правят коли в България. Ми няма да дойде. Да, но знаете, може идва би... фирма да направи нещо, ти кажеш, ние смятаме да те ограничим. Нека да се въздържат, поне докато не се вземат решенията какво ще се прави. А ние имаме огромен проблем с сметищата, огромен проблем с РДФ-а, някъде трябва да се изгаря. Всички, които казват, аз не искам това, да го приберат вкъщи отпадък. Защото той някъде трябва да отиде, някъде трябва да се изгори. Къде се изгарят в момента? В момента всичките софийски отпадъци се изгарят в Враца. И добре, че циментовия завод е поел този ангажимент, за да изгара нашите. Но понеже не струват софийските отпадъци, са нискокалорични, се налага да внася висококалорични, за да може да си произведе цимента. Защото в противен случай той ще изгори нашите отпадъци, но основната му дейност ще страда. Същото и с Девня. И затова да спрат да се занимават с такива популизъм. Аз не искам да има комими. Като не искаш, прибери го вкъщи този отпадък. И аз не ми е приятно, 8 момичета идват пред министерството и казват, ние не искаме никакви отпадъци. Добре, вие 8 дами нямате отпадъци. Ама 2 милиона столичани имат. Дайте си адресите да ги хвърлим у вас. Не, искаме да ми е чисто, искаме да няма завод, ама някой да реши проблеми, ако може веднага. Не, то да реши проблема така, че да не дишаме. Да не дишаме, да имаме мощности, които са нормални, с добри филтри, както са във Виена. Както са във Виена. Против. И срещу това сме против. Да има мощности в София, да има мощности в Девня, да има където и да има мощности. Дай да си говорим за води, с чистотата на въздуха. За това повече ли ви се говори? Ами не, чистотата на въздуха сме наистина длъжници. И от мен се иска аз да хода да обяснявам България колко прекрасна държава е. Аз не мога да го кажа, от сърце не ми дава. Ето, дойде Николай Попов, заведох го там 2 дена подред, гледа той снима и каза, сега искам да му убедиш след 1 месец, като дойдеме тук съдебната процедура, че това нещо не съществува. Аз ли съм построил този завод? Аз ли трябва 40 години назад проблеми да решавам? Има огромен напредък. От 80 превишения са на 28 миналата година. Тази година са на 2. Но това не може. Видимо виждаш как през прозорците излиза дима. След малко ще включим, сега разбираме реакция от Брикел, изпълнителния директор. Ще чуем какво има да ни каже той, но това след Няма малко. Лош. За да имаме време и по другите теми, господин министър, говорихме с вас за безводие, пък после за много, пълни да. Язовири. Какво е положението в момента? Значи положението е прекрасно. По отношение на това, ако питате има ли вода, има. Почти 90% питейно-битовото водоснабдяване е подсигурено. Казвам почти 90, защото има 2-3 големи язовира, които са до половината пълни, но те са земеделски, но ги ползваме и за питейно. И общата картина ми е примерно 85%. Но те са на 90-92%, имаме вода. Проблемът е друг. Няколко тук минаха урагани, минаха циклони, антициклони. Няколко пъти вале дъжд по 2-3-4 дни. Топи се снега с огромна сила, а снега е 4 да пъти повече, отколкото предишни години. И ние трябва в тези язовири леко да ги свалим, да прекараме през тях. 1 млрд. 1 млрд. 200 до този момент сме прекарали вода през язовирите, които са пълни, без, разбира се, да създадем проблем. Но всеки път, като видя прогнозата, я слушам с внимание и професор Рачев, и хидрология и метрология,
какво ще е времето и снега с каква скорост ще започне да се топи. Имаме вода, подсигурили сме всичко. Имаме преливащи язовири, язовири, които ги държим на точно определени нива. Но има ли нещо тревожно, как казвате, преливащи язовири? Не, не, не. Нямам тревожно. Най-големият проблем, понеже питате ми е София. Между другото, София е половин България. Ние София източихме 150 милиона от язовир Искър, за да може сега снега да дойде в него. В същото време имаме проблеми с проводимостта на реката. Непрекъснато поддържаме много добри отношения с Столична община, съответната дирекция Краси Димитров, което е по превенцията и сигурността. Чакаме втората десетдневка, последната десетдневка на май да спрем реката, за да може да изчистим дърветата, за да не правят бентове и да заливат села надолу. Чистени ли са реките и речните корита? Ами трябва да няма вода, иначе ще удавим тези хора, които чистят. В момента имаме вода и да искаме да почистим, не можем. Последната десетдневка на май ще трябва да изпуснем язовир Искър, да използваме основния изпускател. Тогава ще почват хора по поречето, които си наприли градинки вътре в реката, да викат, аз имам домати, що тук пуснахте вода, имам незаконно мощче, направете ми друго, ама ако може това да не го заливате. А от сега трябва всичко да си мислите тези неща, да. Ние организираме това нещо, което е много мащабна операция и същевременно се опитваме язовира плавно да го източваме и плавно да го допълваме. Но всичко е неподвластно на времето. Затова имаме проблеми и с комините, и с реките, и с язовирите. Вода има, никой не трябва да се притеснява. И земеделците, онзи ден бяха напоителни системи Снежина Динева, разбрахме се и за язовирите, които не я притесняваха. Ястребино, Тича, ще има вода следващите 2-3 години. Ами защото миналата година, като нямаше вода от Тича, който е напоителен язовир, който се ползва обаче от три окръга за питеен, те страдаха. А питейната вода отиде. Сега има вода за всички. Но трябва някой да балансира и да обира луфтовете обикновено. Това е министъра. И да се надяваме, че политиката, която се води, няма да доведе отново до безводие, защото имаше... 4 години безводие. Не съм аз, дедо Боже, който го създаде. Но когато ти планомерно и пестиш водата и за следващата година е по-добре. Когато намаляваш загубите, е аз по-добре. Аз това казах политика. Да, не можем да се месим в Божиите работи, но все пак трябва да има кой как да управлява, пък някакси водата тече от всякъде. С вода понякога. Тази година и до година проблем в България няма да има, ако нормално, планомерно и внимателно се хаби водата, намалят се загубите и ВИК сектора, разбира се, получи средства, за да може да оправи системата, която от 60-70 години не е пипана. Да поговорим малко на финала нашия разговор и за политическата ситуация в за нашата страна. За политика и други такива мръсни неща. И вие го казахте. Всичко, което говорихме и преди малко с вас, би трябвало да се случва, когато има и едно стабилно управление, за да може това да са темите на дневния ред, а не някакви други. Какво обаче се случва? Като дойдат при мен посланници, аз го казвам с уважение, те са превъзходителство. Аз казвам, не го пишете до мен това писмо, пишете си го до президента. Той сега ще има служебен кабинет. Той трябва да поеме тази отговорност. Или неговите министри. Защото аз мога да ви кажа какво е моето виждане за следващите 4 години. Примерно какви количества ще получи този консорциум или друг. Но ако утре се реши, че този язовир няма да е такъв, а ще е друг, аз съм, това е извън мен. Тази инвестиция, дали да я има и дали да я няма, аз мога да ви кажа моето мнение. И то е, че трябва да има и България трябва да е благодарна, че някой друг идва да реши проблеми на България с частна инвестиция, а не ние да вадим пари за същия това проблем. Тоест отговора на това, че в момента сме... Много е лошо. Безвластието е лошо. Трябва да се дадат ясни сигнали към посланници, към бизнес и към Европейската комисия, какво точно смятаме да правим. Защото за тях санкциите най-лесно да не ги наложат. Но ние не трябва да го допуснем. Пари, с които може да построим мощност, ще ги дадем като глоби и трябва да намерим други пари, с които да построим тази мощност. В същото време имаме един сериозен инвеститорски интерес, а ние го гоним. Имаме много добро отношение на посланници европейски към България. Ние се опитваме леко да го развалим. Кой иска пресрочни избори тогава? Ситуацията, която е в момента. Когато не можеш да направиш кабинет, процедурата е такава, конституцията е такава. Демокрацията не е най-хубавото нещо, но по-хубаво за сега не е измислено. Щом не може да се състави кабинет, се отива към процедурата. Той дори да не иска президента, ще трябва да направи служебен кабинет. Просто това са му правомощията. Дано да е добър кабинет, който да не допусне проблеми. Мен ме интересува екологията, между другото. Другото не се произнасям нещо, то нямам мнение, ама да не кажа, че се бъркам. Тук трябва много внимателно да се пипа. Бизнесът е сериозно оплашен. Едни пресрочни избори, втори шанс за влизане в парламента или са на патриотите? Веднага още в изборната нос го казах. Даже когато се разделиха в навечерието на изборите, казах, може ли успешен модел? Два мандата работи. Сега седиш като. Не знам. Седиш отвън пред парламент и обясняваш на те в парламента какво трябва или не трябва да направи. Ти можеш да си в парламента с едни 30 депутати и ти да участваш в правенето на тези закони. Колкото по-скоро се обединят, по-добре. Аз 3 месеца преди изборите, предишните, казах,
Има много работа, тя ще е дома юни, няма да участвам в изборите, поел съм ангажимента, човек съм, който си държи на думата. Няма да участвам, не съм заинтересован от избори, не искам място. Но ако патриотите се обединят и влязат и участват в следващото законодателство, ще бъде много по-добре, отколкото ако гледат отстрани. Благодаря ви, господин министър. Ако искате, останете, защото, както вече ви казах, Ян Илин Павлов, изпълнителен директор на ТЕЦ Брикел, поиска да се включи в нашето предаване. От ТЕЦ не са съгласни с твърденията ви, искат да обяснят каква е ситуацията и с проверките при тях. Казваме добро утро на господин Павлов. Защо реагирате? Какво искате да кажете на министъра? Каже само министъра, че разберем, че това, което той казва, че е пушил от прозорците, това не е пушек, а това е вътрешен прах от вътрешен бункер. За съжаление, не ви чуваме добре. Ще помоля колегите да възстановят връзката или да ви наберат по телефон, защото все пак трябва да разберем каква е вашата позиция. Доколкото разбирам, отричат това, че се пушат сега прозорците буквално. Да, хората може би не чуха. Казва, че това, което излиза през прозорците, не е пушък, а е въглищен прах. Има клипове в сайта на Министерството на околна среда и водите. Нека да го погледнат хората и да си помислят този въглищен прах, защо като излезне от прозорците, не пада на земята, а лети горе в небето. Защо комина, явно и през него е въглищен прах, лети. Целият проблем е, че ние ще водим един много сложен спор. Дори да е пушек, сигурно ли сме, че той замърсява. Дори има си два акта, ще видим. Аз ако трябва, ще изпратя и никака на Научно-следователски институт по криминалистика и криминология да докаже, че е пушек. За България е вредно да предприемат мерки да спрат. Пуснете най-чета клипчета тогава. Нека да се опитаме отново да включим господин Павлов. Надявам се с по-добра връзка този път. Между другото, вие показахте подобни клипове. Ако нашите колеги имат възможност, нека да ги покажат в момента. Крайна сметка, наистина, когато има някакъв проблем, той трябва да се реши. Ама не да спориме сега. Пушека какъв е, какъв не е. Пушека е вреден. Пушека е над котела. Въглища над котела вече няма. Въглищата са в котела и изгарят. Проблемът е, че дима от котела не отива в комина, който има сероочистка, а отива в прозорците и в комина, който няма сероочистка. Дойдоха от Виена да го видят. В събота и неделя бяхме там. Сега аз трябва да убеждавам хората, че това, което са видяли, те не са го видяли. Колеги, много имаме ли на линия Ян Илин Павлов? Добре. Добре, на телефон също можем да го включим. Господин Павлов, чувате ли ми в момента? Ян Илин Павлов, изпълнителен директор на ТЕЦ Брикел, който поиска да се включи в нашето предаване, очевидно реагира на думите на министър Емил Димитров. Последен опит правя с господин Павлов и ще се опитаме отново малко по-късно в предаването. Чуваме ли се? Добре, нека не губим време. Благодаря ви, господин министър. Ще чуем малко по-късно. Надявам се. Влезте в сайта, вижте за какво става въпрос и ми кажете как сега, като нормален човек, мога да обясня, че това, което се вижда, не също добре не съществува. Хората ще го преценят. Ще направим опит още веднъж, казвам с господин Павлов след малко. Сега ще се прехвърлим в Гърция. Там гръцките власти удължиха всички ограничения за влизане в страната до 3 май, а повечето хотели ще останат затворени за Великден. Какво трябва да знаят хората, които въпреки строгите ограничения все пак са решили да отидат до плажовете в южната ни съседка? Антония Сукалинска, включваме сега от Солун. Добро утро, Христи, от крайбрежната алея на Солун. Официално за Великден пътуването в Гърция сел туризъм остава забранено. Строги са ограничителните мерки, както за влизане в страната, така и за придвижване вътре между отделните области на Солун, като хората ще могат да се движат тук свободно едва след 10 май. Виждате, аз съм с маска, предполагам, че може да видите и хората около мен, които спортуват и тази сутрин тук. Повечето са с маските, все още са задължителни и на открито, и на закрито. В Гърция е в сила и вечерен час. След 22 часа никой няма право да остава навън без основателна причина. Както вече казахме, повечето хотели ще останат затворени за Великден. Очаква се да отворят средата на май, когато е и официалният старт на летния сезон тук. Иначе хотели, ресторанти, всички се подготвят. Крайбрежните плажове също се оформят, за да посрещнат първите туристи. Вчера се разходихме до малкото курортно градче Офриньо. Вижте какво ни разказа Майя, един български туроператор, която доста време живее там.
Официално отваряме в понеделник, 3 май. Приготвяме се, като спазваме разпорежданията на правителството, за да можем да отворим. Трябва да имаме дистанция между масите и всички останали защитни мерки срещу пандемията. За Великден ще дойдат много хора, които също имат и собствени жилища тук. Те с документите си, които са за собственост, могат да пътуват. Въпреки, че пак по пътя може да има проверки от полицаи и зависи от на какъв полицай попаднем. По принцип може да се пътува, но е малко по-строго. Не се очаква да дойдат много българи за Великден, но такива все пак ще има. И нека тези, които пътуват, да знаят. Остава в сила изискването за задължителен негативен PCR тест, който трябва да се представи на границата, личен QR код и хората да бъдат търпеливи, защото все пак на границата преминаването отнема време. Вчера трафикът не беше много интензивен, но все пак почакахме около час и половина, тъй като и нас ни провериха на случайен принцип, на промахон, тестват с бързи и с PCR тестове. Благодаря ти, Тони, с важна информация все пак за нашите сънародници, които са решили да прекарат въпреки ограничителните мерки празниците в Гърция. Сега отново правим опит да се свържем с господин Янелин Павлов, изпълнителен директор на ТЕЦ Брикел, който поиска да се включи в нашето предаване, след като чуе думите на министъра в оставка Емил Димитров. Господин Павлов, чуваме ли се сега по-добре? Добро утро, господин Павлов. Добре, очевидно има някакъв проблем, за който се извинявам, уважаеми зрители. Ще направим опит отново в края на предаването Околина. Утре ще продължим тази тема, защото разбира се е важна и позицията на Брикел тогава, когато тук се твърди, че наистина те са един от замърсителите в района на Гълъбово. Сега обаче към политическата ситуация в нашата страна, където също има доста въпросителни към предсрочни избори ли вървим, какво от тук нататък. Ще коментираме с конституционалистите, които са в нашето студио. Доцент Наталия Киселова, добро утро. Здравейте. Добро утро. И Борислав Цеков, здравейте. Добро утро. Докато ние водим нашия разговор, все пак не бива да събравяме в какъв ден сме. Велики четвъртък, тук и нашите специални гости, заедно с Павлета Терзийска, продължават да боядисват яйца. С тяхната учителка Вилина Андонова, децата са от неделното училище в храма Рождество Христово, а в края на предаването ще погледнем и към нещата, които сътворяват. В нова политическа ситуация ли се намираме? Вече категорично ли се мисли за пресрочни избори, доцент Киселова? Според мен още на заседанието на Комисия по правни въпроси стана ясно, че се променя ситуацията, защото част от предложенията бяха още на заседанието на правна комисия бяха отхвърлени, така че в момента ситуацията всички виждаме, че върви към предизборна ситуация. От която май не излязохме, ако трябва да сме много честни. За един месец предизборното говорене се продължава. Да, да. И проектите, които се внасят, и тезите, които се поддържат, и изказванията по медиите, всичко влече към нови избори. Вие самия също имахте една реакция дори в социалната мрежа, веднага след като стана ясно, че Слави Трифонов ще върне този мандат. Защо? Вижте, за съжаление, партиите в парламента, всички, като че ли не пожелаха да чуят или не разбраха посланието, което отправиха избирателите с тази конфигурация и с този изборен резултат. А то е, никой от вас не може, нямаме доверие да управлява самостоятелно, трябва повече диалог, съберете се, уточнете основни приоритети и то свързани с нашите реални проблеми, социално-икономическа криза, пандемия и така нататък, а не с изборния кодекс и заплатите на депутатите, и извлечете коалиционно или експертно управление. Това беше посланието. За съжаление, остър дефицит на диалог, причините няма нужда да ги коментираме, и очевидно, дори и да се стигне хипотетично до съставяне на някакво правителство в рамките сега на тази трета и последна възможност, това ще бъде едно правителство на перманентния скандал, на хроничната нестабилност, защото зад него не стои една консолидирана, няма да стои консолидирана подкрепа около ясни принципи, а ще бъде нещо конюнктурно. Но поне според мен в такава ситуация най-добре е да се върви към
другата възможност, която изисква Конституцията, с цел излизане от политическата криза, защото вече при два провалени опита за съставане на правителство се смята, че навлизаме в политическа криза и затова Конституцията забързва сроковете. Сега има 7-дневен срок за връчване на третия мандат, после 7-дневен срок за изпълнението му или съответно отпадането на тази възможност и вече разпускане на парламента и отиване към нови предсрочни парламентарни избори. Но не може да се прескочи този вариант, защото хора зададоха въпроса и на нашата фейсбук страница. То е ясно, че вече май се готвя за предсрочни избори. Трябва ли да се връчва трети мандат изобщо? Президента е длъжен да посочи на коя парламентарна група връчва мандата, за да може тя да излъчи кандидат. Така че тук въпросът не е дали би трябвало да се прескочи или не, а да се изпълни конституционно предвидените действия, които държавния глава трябва да извърши. Така, че... В много ситуации се намираме относно сроковете. Вие спомните ли си друг път толкова скоро след редовни избори да се готвим за предсрочни? Историята показва, че първото обикновено народно събрание е разпуснато в деня, в който е свикано от княз Александър, така че има и по-бързо разпуснати парламенти. Слава Богу, не сме свидетели, но в предишните парламенти, както доктор Цеков каза, е имало усилия за някакъв диалог. В момента всяка една от парламентарните групи отказва да разговаря с друга. И това влече след себе си всъщност това горение на мостове. А житейски знаем, че човешкият живот, както и обществения, се основават на компромиси. И в този смисъл има компромиси, които следваше да бъдат допуснати. Компромиси, но пък Слави Трифонов каза, ние няма да допуснем да бъдем зависими. Какво означава в политиката, особено в тази ситуация, която се намира нашата страна, да си зависими или независим в Народното събрание? Зависи какви зависимости си имат предвид. Ако това е недостатъчния брой народни представители, то тогава политическото изкуство, ако щете, но и нормалната политическа практика изискват едни разумни преговори и уточняване на ясни правила, ясни принципи за коалиционно взаимодействие в едно бъдещо мнозинство. Това е възможно, това е постижимо, а особено в ситуация, в която една част от ето до вчера управлявалите продължение на десетилетия, очевидно са в отстъпление. Другите партии, като БСП, дълги години в опозиция, но и те биха били вероятно скромни, но много склонни на големи компромиси, така че да се стабилизира едно управление. А ако се говори обаче за задкулисни зависимости, то точно такъв тип поведение на мълчание, на неясни цели, на отмятане през ден, през два, понякога и през часове от ясни предизборни ангажименти, създава усещане за зависимости и за задкулисие. Аз очаквах да има 10 въпроса. Ние с вас преди време разговаряхме по тази тема и тези 10 проблема да бъдат изведени на преден план и да се проведат преговори, да се подготви програма на правителство, дали с втори или с трети мандат, това вече можеха да го преценят стратегически как ще бъде по-изгодно за новите партии. Сега старите партии показаха, че владеят парламентарните хватки и те от тук насетне ще бавят. Новите бързат, старите ще бавят и всъщност ние ще сме свидетели на блокиране на парламентарния живот. Аз съм силно притеснена от това, което наблюдава в правна комисия по повод изборния кодекс, защото ако наистина са преценили, че искат да се отива на предсрочни парламентарни избори, те поставят държавния глава в една много неизгодна ситуация по отношение на Централната избирателна комисия. Също така... Защо неизгодна? Даже напротив, чухме, че той ще си едва ли не менежира дори президентските избори с ЦИК. Не, това са част от разговорите по медиите. Закона казва друго, проекта, който предстои да бъде обсъден след малко. Първо, разпуска се орган, който е в мандат. Второ, намалява се броя. И тъй като има ограничения в момента по отношение на назначаванията, ще бъдем свидетели на
разпускане на Народно събрание и едва след това президента трябва да назначи Централната избирателна комисия, тъй като сроковете са двуседмични. А кой ще направи предложенията? Предложенията трябва да бъдат направени само от парламентарно представените партии и коалиции. В този смисъл президента няма да може да си назначи който си иска. Той може да назначи само тези, които му предложат. Моите изчисления обаче показват, че при такова съотношение на силите, каквото имаме в момента, Централната избирателна комисия трябва да се състои от 16 членове. И според мен е по-разумно да се върви нагоре да бъде числения състав 17, за да може и трябва да предвидят кой предлага за председател, заместник-председател и секретар. Иначе президента изпада в ситуация той да избира. В един предишен случай, 2014 година, имаше, ако си спомняте, проблем с един от членовете на Централната избирателна комисия и тогава така прословутото пиене на кафе между господин Борисов и господин Местан доведе до предсрочни избори през 2014 година, но завръзката тръгна от едното място в ЦИК. И в този смисъл не бива да поставят президента в хипотеза той да носи отговорност за решения, които са на народните представители. Доктор Цеков, има ли такъв сюжет? Сега това добро решение за президента ли или лошо ли за президента ли? Той е в неутрална позиция. Вижте, това не е някаква промяна, защото така, това съществуваше като модел на формиране на ЦИК. Мисля, че до 2014 година или там някъде, дълги години от началото на прехода. И онези, които претендират, че правят някаква съществена промяна, всъщност или не знаят, или просто заблуждават хората. Защото ако искаме да говорим за съществена промяна в ЦИК, като модел на функциониране, като начин на формиране, това би трябвало да означава да изоставим партийния модел на формиране и да се мине към професионална изборна администрация. Те обаче не искат това и очевидно това е просто един претекст, за да си реализират свои партийни интереси в ЦИК. Легитимно е, разбира се, да искат да имат... А защо ЦИК иска такава? Трябва да се върви към професионална ЦИК? Ето, вижте, аз, понеже съм малко един от вече тъжните ветерани на тая идея, тя се търкаля в пространството от 2002 година най-малко. И никога не се случва, за съжаление. Партийните апарати обичат да говорят за това, ма отнемай къде, когато ги притиснете, да ги питате. Когато са извън Народното събрание ли са? А особено когато са извън Народното събрание, много обичат да говорят за това, но в момента, в който тя зависи от техния глас или законодателна инициатива и нещата потъват и започват едни съображения, ама друг път, ама то трябва подготовка, ама няма време. Така е. Така че това не е съществена промяна. Да, действително президентът би бил с вързани ръце. Това е нещо като обвързана компетентност за случая, защото реалното предложение идва от партиите. Той не може по своя преценка да казва ти да, ти не. Те са тези, които излъчват. Той е образно казано като гумен печат, който подпечатва партийната воля в случая. Така или иначе, колкото и да е дали ще е месец, повече или по-малко от това Народно събрание, и вчера чухме в президентството, че трябва да се случат някакви важни неща, като решения вътре. Вашето мнение обаче, тъй като имаше доста законодателни инициативи, още от ден първи, както се казва, и се започнаха с много, и то така и съдебна реформа, вчера видяхме предложения за специализирания съд и така нататък. Одобрявате ли това бързане, ако смятате, че е бързане с такива големи реформи? Не. Това не е бързане. Това са предложения, които народните представители са заявили още в предизборната кампания. Проблема е, че те са притиснати от стремежа да покажат, че желаят нещо да се случи и времето, което сами си дадоха. Никой не ги е притискал. Но има ли морален контекст тук? Защото ако те самите знаят, че след един месец няма да са в Народното събрание, пък променят много важни неща. Дали е морално, това вече е въпрос на аргументация пред техните избиратели. Всяка една от получилите представителство партии и коалиции е редно да покаже, че има желание. Но те пропуснаха един момент. Те трябваше да потърсят съюзници вече вътре в парламента и според мен по определени въпроси можеха да намерят. За съжаление, отказа да се комуникира доведе до това всеки да си внася неговото предложение и сам той да си го защитава и гласува за него. Ние питаме днес нашите зрители на Фейсбук страница, ни трябва или не да се закрива специализирания съд и специализираната прокуратура, поне до преди малко, като проверявах, гласуванията са доста 50 на 50 мненията. Вашето като експерт какво е?
Специализирания съд, за съжаление, през 2010-2011, когато беше създаден, имаше едни задачи. С времето неговите правомощия обраснаха и към настоящия момент се използва не по това предназначение, което беше предвидено, а борба с организираната престъпност. Доктор Цайков. Заслужава си дискусия, но този парламент просто няма мандат за такива радикални промени. Няма мандат. Ако някой имаше мандат, нямаше да има по 20-30 депутати, а щеше да има едно очевидно мнозинство. Така че да се въздържат от всички тези не особено художествени самодейности, бих препоръчал аз, и ако могат да свършат нещо, защото до момента този парламент е абсолютно безполезен, за съжаление, да се съсредоточат върху това, което наистина значи нещо за гражданите. И пак казвам, социално-икономическите последствия от пандемията. Нещичко да направят за това. Те не правят нищо. Господин Цайков, в медиите излезе информация за създаването на нов консервативен кръг сред основателите, четем Станислав Нетков Стък и вие там също така, издателите Недялко, Недялков и така. Каква е тази организация? Вижте, някаква така недоразумение има, не за друго, защото това е една... Вчера бях питан в едно интервю да ви подкрепям идеите на тази група. Да, те са срещу болшевизма, срещу соросоидното начало и така нататък. Разбира се, аз за това нещо говоря от години. Но не виждам някаква структура, нещо подобно, за да го коментираме. Тоест няма нещо, което вие също да сте съорганизатори, нещо такова. Просто ги подкрепите като идея. Не, че има нещо лошо, нека успех, всичко, но няма някаква структура, в която да се участва или пък да има някакви намерения, или аз поне да знам за тия намерения. Добре. Благодаря ви много за този анализ в нашето студио. Сега финала на днешното ни предаване нормално ще бъде насочен повече с поглед към предстоящите великденски празници. Днес е Велики четвъртък. Най-важният ден от Страстната седмица, изпълнена с традиции и обичая. Денят се свърза с тайната вечеря на Божия Син и апостолите. Всичко за вярата и традициите. Включваме сега София Цветкова от Жаблянския манастир, Свети Йоан Претеча, с още интересни информации за днешния ден. Добро утро! Добро утро от Свети Йоан Претеча. На Велики четвъртък ще си говорим за вяра, традиции и обичаи тук с отец Никанор и иеромонах Силоан. Добро утро! Преди това обаче беше миналата година в края, започна ремонт тук на манастира, както и на пътя, който стига до манастира. Нека да кажем първо, видяхме пътя, има още какво да се направи. Да, както коментирахме с вашите водачи, стигнахме трудно, но с ниски, леки коли. Пътя беше абсолютно почти недостъпен за нормален автомобил, дори с джип, като се идваше тук в началото. Нямаше начин да не удариш на няколко места. Ужасен терен беше, с десетилетия неподдържан, изровен от дъждовете, от ерозията, с камъни, които стърчаха, опасност да спукаш картер. Сега вече съвсем не е така. С ниски коли човек може да се качи. Ремонта продължава на пътя още известно време и ще бъде достъпен за всеки. Дай Боже някой ден тук и асфалт да видим, но воля Божия. Ремонта на пътя продължава, казвате. А докъде стига ремонта тук в манастира? Какво се ремонтира въобще? Значи в момента сме в процес на ремонт. Ремонтираме така старата сграда, първата сграда, която е била монашеско крило. След това е построено още едно крило, което се води ново крило, но когато дойдохме го заварихме в много тежко състояние, да кажем почти на груб строеж, нямаше стаи годни за обитаване, трапезарията беше с пукнати прозорци, вследствие на пожара, който се е случил в така нареченото килийно училище. Манастир е имал килийно училище и е водил така доста, на времето доста динамичен живот, защото се е знаело, че има много хора, които са идвали и са обучавали в него. Впоследствие, в по-новите времена, килийното училище е било запалено, умишлено, знаем от хората, които посещават манастира, и е изгоряло, било е цялото срутено. Впоследствие ние направихме така наречената плоча, за да можем да консервираме, да запазим това, което е останало от него. И ако е рекал Бог, с помощ на дарители, приятели, с наши усилия, ще направим всичко възможно да възобновим това, което е изгоряло. И отгоре вече мислехме за още една сграда, така да направим нещо като
зала или трапезария за поклонници, всеки, който реши да дойде в Светата обител, винаги да може да седне и да изпие един чай, както се казва. Направихме параклиса, успение на Пресвета Богородица. Също реставрирахме покрива, цялата сграда също беше в много тежко състояние. Вече параклиса оборудван, готов е за богослужение. Даже отслужихме на неделя вая или на цветница, когато оказвахме уста на вишни и приехме Христос в Йерусалим. Отслужихме светото богослужение в параклиса. И слава на Бога, в момента тече реставрацията на архондарика и на ризницата, там където се държат богослужебните одежди. Също така възобновихме и аязмото, посветено на св. Йоан Кръстител, което е от векове, от хората, които са местни. Така знаем, че аязмото е с лековита вода, помагало е за главоболие, помагало им е за сърдечни проблеми. Нали? Ние не сме видяли, но след като хората свидетелстват, ние вярваме, а за Бог невъзможни неща няма. Остана сградата, която е, и ние не знаем какво е било, но е видимо в много лошо състояние. Покрива трябва да се има спешна нужда от реставрация. Самата сграда вътре е негодна за каквото и да е обитаване. И вече е Божа воля кога ще се случи ремонта и кога ще има наченки да бъде превърната в сграда за обитаване от светите поклонници. Благодаря. Страстната седмица. Днес е и Велики четвъртък. Нека припомним с какво е белязана тя. Велики четвъртък е деня, в който нашия Господ Иисус Христос, предаден от Юда, след като е извършил и установил тайнството на Светата Евхаристия, след като е така наречената тайна вечеря, се е случила в Йерусалимската горница с неговите ученици и е отишъл да се помоли в Гецимания. Това е тази молитва, която е била толкова интензивна, че е предизвикала кървави капки пот по неговото чело. След това там Юда завежда много народ от към страна на първосвещениците и на фарисеите, които го залавят в тъмницата поради страх от народа и го водят пред първосвещениците да го съдят неправедно с едни абсурдни опити да го обвинят и не намирали за нищо свидетели, докато накрая сам първосвещеника го запитал: ако ти си син Божий, кажи ни, и Господ отговаря: ти каза, но от сега ще видите Сина човечески да иде отясно на да седне отясно на Отца и да идва в слава на облаците. И това е послужило като повод да кажат: ето, той прави себе си равен Богу, и да бъде потвърдена неговата присъда, която юдейските първенци са решили, предрешили още след като той възкресява четверодневния Лазар и е предаден. След това, в ранната утрин, вече в петъка, той е предаден и на юдейския управител на римския простете, управител на Юдея. Та ето в този ден, четвъртък, възпоминаваме именно тези страшни събития, предателството на ученика, самотата, когато Господ е изоставен абсолютно от всички, отречението на Петра, това поругание първо над него, което правят в двора на първосвещеника, когато го бият, покриват главата му и този, който ги изцеляваше, който правеше техните слепци да проглеждат, този, който вдигаше немощни хроми и възкресяваше дори юдейските мъртъвци за благодарност. Ние хората или там хората тогава му въздадаха такива подигравки. Проречи ни сега, кой те удари, като си такъв пророк с такъв начин на подиграване. Възпоменаваме всичко това и затова днес църквата е отредила, сега след като ние отслужим тук Светата Василева литургия, в днешната привечер да се съберем всички християни в храма и да изслушаме 12-те евангелия на страстите или на български язик страданията Христови. Всъщност... Да си припомним всичко това. Добре, благодаря ви. Видяхте манастира, ремонта все още продължава, но е отворен за посетители. Колеги, към вас. Благодаря ти, Софи. Така или иначе, доста вярващи в днешния ден, а и в следващите ще посетят храмовете в страната. Отново призоваваме, разбира се, това да се случва и при спазване на противоепидемичните мерки. Но повече за Велики четвъртък, запазеното място е края на предаването ни. Отново да погледнем за всичко това, което пък правиха нашите специални гости в последния
час тук в нашото студио. Спазихме традицията и бодисвахме яйца с децата от неделното училище в храма Рождество Христово в Младост. И тук те са заедно със своята учителка Велина Андонова. Здравейте отново, да кажем на зрителите, които пък малко по-рано са пропуснали възможността да ви видят. Сега, много яйца и много красиви сте направили. След малко колегите даже ще ги покажат. Набързо, кой какво боядиса? Кое е любимото яйце? Тук аз виждам едно със страхотно изкуство. Да. Габи. На кого е това яйчице? Габи. На Габи. На Габи. Да, то си личи розовко, няма лошо. Вие, момчета, кои боядисахте? Аз съм оранжевите това. Оранжевите. Това боядисах това червено. А, така. И това също боядисах. По традиция обаче спасихме първото яйце да бъде червено, нали, Павлет? Точно така, да. И ти направи първото яйчице. Това е първото ни яйчице. Какво се прави обаче с него? Всички деца знаят, трябва да се... Как се казва? Да се изобрази кръст, да се помаже. Точно така. Хайде, Павлета, нека ти да го направиш. Това е народна традиция, благочестие. Да. Добре. Така, за здраве се прави първо на децата, а след това вече и на останалите в къщи. В името на Отец, Син и Светия Дух. Амин. Амин. Така, и на останалите след малко. Повече за традицията. Кой сега ще ни разкаже на днешния празник? Момчета, вие знаете ли какво се прави днес на Велики четвъртък? Бойдисваме яйца, друго. И защо ги бойдисваме точно днес? Бойдисваме ги днес, защото... Аз малко сега ви изпитвам. Някой ще разкаже ли каквото знае? Ще ни разкаже, защо бойдисваме яйцата в червено. Хайде някой смело. Знаете, знам. Бойдисват в кръсно. Точно така, червеното е символ на Възкресението. Кажи ни, Дара, историята. Защо червено точно? Когато Христос е бил изпънат на кръста, майка му оставила кошница с яйца до него и неговата кръв ги е направила червена. Точно така. И за това спротицват червени яйца. А има и една друга история, че отишла Мария Магдалена да проповядва в целия свят, че Христос е възкръснал. И когато стигнала до Рим, тя отишла при императора. Имала само едно сварено яйце в себе си. Отишла и му казала: Христос възкръсна, аз го видях с очите си. И той казал: тогава нека това яйце да стане червено. Яйцето същия ми се обагрило червено, да, по чуден начин. И затова традицията повелява да бладисваме червени яйца. Благодаря ви за това. Ако някой не е разбрал, въпреки че има различни, разбира се, такива някои легенди, може да ги кажем, които се разпространяват, защо се случва точно така. Нещо важно обаче отново да припомним, всъщност традицията си е традиция, но и една много хубава кауза имате тази година. Разкажете ни за нея. Тази година във връзка с пандемията, дечицата миналата неделя в нашото неделно училище направиха 100 и колко картички дара? 120 картички, които на Светли вторник ние ще занесем на медиците, които са на първа линия. Също така в събота ще бойдисаме яйца, за да може с картичка да получите яйце, бурканче с мед и малко мляко. В знак на признателност за това, че те са там заради нас. Ами, ние също ще се включим. Даже и с онези, които ще бойдисаме в днешния ден. Благодаря ви, че бяхте наши гости. Благодарим. Пожелавам ви едни светли празници. А на вас самата, госпожа Андонова, благодаря за това по начина, по който учите децата. И слава виждам, Богу за всичко. Виждам тяхната реакция покрай вас с каква любов говоря, което очевидно има смисъл и има защо. Павлета, благодаря и на теб. Днес беше прекрасно в различните си роли и след малко отново ще те видим, за да ни кажеш какви са температурите навън. Особено, що се отнася до великденските празници, много ни вълнува, но да знаете, че освен днес, че се бодисват яйцата, днес се заместват и козунаците. И с една традиционна рецепта ще ви запознаят сега. Баби от Горно Ряховско село. Вижте. В миналото замесването на козунаците за Велик ден започвало още преди изгрев слънце на Велики четвъртък. А това била най-важната работа на жените. Традиция, която и до днес спазват в село Първомайци. Помня го това нещо и то когато бях много малка. Знам, че в четвъртъка, час 4 часа след обяд, в стая, в която е много топло, след като го умеси първи път, през нощта също се става, но температурата продължава да се поддържа в стаята много топло, за да може да втасат и да се извърши целият процес, който е необходим за това тесто. Пак се примесват и вече на другия ден те се свиват, слагат се в форми, като пеща предварително е запалена. Хубави уряте ръката и така.
и като го занесем, ще го оставим да втаса и после ще ви покажа как се плете козунак. Подготовката за празника участват всички, а домакините ни разказват, че така традицията се предава от поколение на поколение. Ние сме ги наследили от нашите баби, майки и сега ги предаваме и на нашите деца и внуци. Не трябва да го покажем на тях, за да почнат и те след нас. Ето да. Така ще сложим едно ечице и ще стане най-красивото. В първомайци ни разкриват и още една тайна. Как яйцата да станат по-пъстри и шарени само с естествени багрила. Всеки купува от хубави по-хубави бои, но ние червим и с едно времешните цветове, цветова гама, която сме я получавали от природата, с луковите люспи, с зелените тревички, с цвечета. Това са най-хубавите, най-оригиналните яйца. Сегашните са хубави, но все пак ние трябва да запасим, да видят децата как и нашите внуци, как сме ги приготвили и как ги приготвяме, защото те също участват в този процес. Старите майсторки са категорични, че най-добрата рецепта и за козунаците, и за яйцата е направеното с ръце и от сърце. Утре е Разпети петък, най-тъжният ден в християнството, неработен ден, за това и предаването ни ще бъде от 7 сутринта. Благодаря ви, че днес започнахме деня си заедно. Останете с новините в 9 и Румен Йовчев.